13. Мой приятел, моя мебел. Сангуайн мина през стената и пристъпи в тихата кухня. Един мъж седеше на масата. Казваше се Левит. Приказливият, Макси, липсваше. Това можеше да означава две неща. Или Танит го беше убила от чисто раздразнение, или дъркесата беше накарала останката на Макси да се всели в някой друг, с когото искаше да говори. Сангуайн не знаеше какво можеше да е станало с Макси след това, дъркесата най-вероятно го беше убила. Той продължи напред. Скривалището бързо се превръщаше в най-малко любимото му място за престой. Разбира се, имаше си и своите плюсове. Танит беше там, така че това беше хубаво, макар почти да не говореше с него през цялото време, докато се криеха там. Но му беше достатъчно да е близо до нея. А щом се оженеха, цялото това неловко напрежение просто щеше да се изпари и да ги остави да си живеят спокойно до края на живота им. Ако приемеха, че това щеше да продължи повече от седмица. И от друга страна минусите. Дъркесата. Всеки път, щом се върнеше на това място, се налагаше да си вдъхва кораж преди срещата с нея. Хубавото беше, че през последните дни все стоеше в склада и провеждаше отвратителните си малки експерименти. Сангуайн не мислеше, че ще е в състояние да се справи ако тя тръгнеше да броди из. Под дяволите, дъркесата беше в дневната, седнала на един футойл, сложила крак върху крак. Мъжът на дивана срещу нея щеше да изглежда като нормален колежански преподавател на средна възраст, ако не бяха черните устни и всичките черни вени, които не си правеше труда да скрива. Били Рей, рече дъркесата с сияйна усмивка. Позволи ми да ти представя Нестор Тари, Новият ми най-добър приятел. Нестор тъкмо ми казваше всичко за работата си в сферата на квантовата механика. Така ли, отвърна Сангуайн и се подпря на касата на вратата, като се опитваше да изглежда невъзмутимо и изобщо далеч от изплашен. Редовият е обикновен ежедневен разговор за квантова механика. А, успяваш ли да поддържаш диалога? Всъщност, обади се и тари. Дъркесата е доста наясно с квантовата теория. Чета доста отвърна дъркесата, вдигайки скромно рамене. И на мига освоявам информацията. Това е талант. Тари се усмихна. Един от многото както изглежда, но аз те въведох до там, докъдето са ми възможностите. Боя се, че отговорите, които търсиш, са отвъд мен. Е, кой тогава може да ме отведе по-надалеч, бих могъл да ти дам списък с имена. Но списъкът ще е кратък, че дори стана и по-кратък след събитията от последните няколко години. Всъщност, мисля, че следващият ти източник е книга, а не човек. По същество, хесианският гримуар е сборник от теории за следващите нива на магията. Накъде можем да тръгнем от тук на сетне? Как можем да разширим познанията си? Начините, по които можем да използваме онова, което знаем, за да вникнем по-дълбоко в извора на цялата магия? За съжаление, нямам представа кой притежава книгата в момента, но ако успееш да я намериш, мисля, че може да ти помогне. Хесианският гримуар Повтори дъркесата с кимане. Добре, тогава звучи добре. А след това, списъкът с имена, който щеше да ми даваш, Тари вдигна брадичка и раздвижи глава наляво и надясно, обмисляйки молбата, размишлявайки между възможностите. Има двама или трима души сред живите, които биха могли да помогнат. Всъщност, човекът, който би могъл да ти помогне най-много, е Лолдън да Есай. Аргидион. Тари кимна. Работата му беше просто. Беше отвъд който и да било от съвременниците му. Никога не съм го харесвал, винаги съм му завиждал за постиженията. Това е нещо, което никога не бих признал, ако не беше останката в мен, между другото. Той се засмя и изглежда не забеляза, че дъркесата не се включи в смешката. Но умът му беше нещо удивително работата му и следванията му. Дори въпросите, които поставяше в своята сфера, надминаваха отговорите, които имах аз в моята ако наистина желаеш да освоиш до съвършенство това нещо, наречено магия, ако наистина искаш да се докоснеш до безкрайността, бих казал, говори с Д. Есаи, говори с Аргедион, но разбира се вече е твърде късно. Аргедион е жив, заяви Даркесата, Тари се намръщи. Не, мъртъв е. Скалдъгър и плезант го уби, когато. Даркесата го надговори със спокоен глас официално, Аргедион загина след сблъсъка с онези свръхзаредени хулигани, които създаде. Скалдъгари го довърши. Това е историята, която беше пусната да се разпространява. Тари се изправи. Лъжа ли е? Не можеха да го убият, рече Даркесата. Не знаеха как. Затова пренаписаха личността му, убедиха го, че е нормален и го скриха. Дори и аз не знам къде се намира в момента. Тари замълча за момент. Хесианският гримуар каза. Това би трябвало да ти помогне да го откриеш. Как? Ти дълбоко разбираш енергията, Даркесо. Твоето разбиране може би дори надминава моето. О, отвърна Даркесата. Така е. Бърза искра на раздразнение премина по лицето на Тари. Сангуайн го забеляза. А щом той го беше забелязал, то тогава Даркесата със сигурност беше видяла. Бързата искра на раздразнение най-вероятно току-що беше подпечатала смъртната присъда на господин Тари. Но щом веднъж прочетеш тази книга, Продължи Тари. Ще знаеш как да откриваш и да проследяваш енергия. Аргедион откри истинското си име, също като теб. За всички намерения и цели той свети като фар. Стига да знаеш как да го търсиш. Хесианският гримуар звучи като отговор на всичките ми молитви, каза Дъркесата. Благодаря ти, Нестор. Беше много полезен. Тари се изправи, но се поколеба. Най-накрая доби кораж и попита: Мога ли да дойда с теб? Искам да кажа като откриеш Аргедион. Ще ти трябва останка, която да се всели в него, нали, за да проговори. Бих направил всичко за възможността да надникна в ума му. Той е удивителен. Така е, отвърна дъркесата. Но ще се наложи да използвам другата ми останка да влезе в него. Нещо се отекчих от теб. Тари пребледня, от което черните му вени изпъкнаха още повече. Какво? Току-що сгреши в отношението си към мен, обясни дъркесата. Аз, Съжалявам, поднасям извиненията си. Не съм искал, да, вината не е твоя, заяви дъркесата и се изправи. Вината е моя. Сигурно просто съм твърде чувствителна. От няколко дни изучавам квантова механика и, знам ли, всеки вид критика или, как беше думата, раздразнения, които се демонстрират, са просто повече са, отколкото съм готова да понеса точно сега. Тари се отдръпна назад. Не бях раздразнен, не бях кълна се. И никога не бих те критикувал. Никога. Обемът, който си научила за толкова кратко време, е безкрайно, безкрайно впечатляващ. Дъркесата присви очи. О, хич, не обичам покровителско отношение. Тя вдигна ръка и Тери експлодира в едно нищо. Сангуайн, отскочи от изненада. Никаква кръв, никакво месо, никакви кости, нищо. Ето, рече Дъркесата отново усмихната. Сега вече се чувствам толкова по-добре. Какво му направи? Попита Сангуайн. Къде е? Още си е тук. Отвърна дъркесата. А пръстите й все още си играеха с въздуха. Атомите му са пръснати из цялата стая. Странно е, нали? Групираш атомите, и Нестор има тяло. Разделяш ги, и се налага да питаш къде е изчезнал. Мога да го събера отново, ако искаш. Можеш ли да го направиш? Разбира се, така мисля. Да събираш нещата обратно е доста по-трудно от това да ги разделяш, но ще се постарая. Дъркесата прехапа долната си усна, докато се концентрираше. Мина миг и тя стисна и умрук, а Тари се появи отново, първоначално мъгляво, а после ясно. Олюля се със стъклен поглед и падна на колене. В шок е, обясни Дъркесата, или пък е зеленчук. Мозъкът е трудна работа. Виждам как се изгражда на ново тялото, виждам къде пасва нервната система. Но за мозъка май ми трябва повечко практика. Искаш ли да седнеш? Сангуайн я изгледа. Моля, да седнеш, рече тя. Искаш ли стол? Изглеждаш уморен. Преди да успее да отговори, тя махна с ръка и тари отново експлодира в нищо. Този път, когато стисна юмрук, обаче се появи стол. Ето на, каза дъркесата. Ти, да не би, да го превърна в стол току-що. Да, така стана. Охилено отвърна дъркесата. Атомите са си атоми. Всичко опира до това, какво правиш с тях и как ги подреждаш. Човек се превръща в стол. Столът се превръща в чаша вода. Но все си е Нестор. Де, още е тук. Не съм го убила. Превърна го в мебел. Просто друга форма, която може да приеме човек. Ще се наложи да не се съглася за това с теб, Даркесо. Той е мъртъв. Ти го уби. Къде са спомените му? Личността му? Къде са всички неща, които го определят? Дъркесътът наклони глава. Нищо от тези неща не ни определя, били Рей. Спомените се губят. Личностите могат да бъдат променени. Онова, което сме, истинската ни същност е нашата енергия. Ако исках да го убия, просто щях да го направя. Тя штракна с пръсти и столът се изпепели в черни пламъци. Ето, рече Дъркесата, сега доволен ли си? Нестор е мъртъв. Всяка последна следа от него. Атомите му, енергията му, няма ги. Вече не можем да го върнем обратно. Ето така убиваш някого, били рей. Изтриваш го от съществуването. Спираш биенето на сърцето, отрязваш мислите, превръщаш някого в нещо. Това нищо не означава. Съзнанието не означава всичко. Да не би да си по-ценен от един камък, само задето имаш съзнание. Не, не си. Но все пак наказваш Ръскин Ревел, задето обига сли бисполк. Това е различно, отвърна дъркесата. Наказвам го, защото съм ядосана. Ами приятелите ти, попита Сангуайн. Танит или чай на Суроуз или Скалдагари плезант, Привързана си към тях, нали? Цениш ги повече, отколкото цениш един камък. Дъркесата вдигна рамене. Всъщност не. Така гледах на нещата преди. Личностите са забавни за известно време, но като се замислиш, а аз наистина мисля за това, те са просто страничен ефект от дейността на мозъка. Нямам предвид, че съвсем не ги оценявам. Просто вече не са кой знае какво за мен. Значи, значи и тях би превърнала в мебел, така ли? Разбира се. А теб мога да те превърна във възглавничка, ако искаш. Моля те, не дей, не искам да съм възглавничка. Тя се разсмя. Ако беше възглавничка, нямаше и да разбереш. Какво би пропуснал? Мислите си, възглавничките не страдат за мислите си, били Рей. Мислите ти ти се струват много важни сега, но съм тук да ти кажа, че те не означават нищо. Означават нещо за мен. Е, сега просто се държиш глупаво. Това, което на практика казваш, е, че твоите мисли означават нещо за твоите си мисли. Това е безсмислен кръг. Иди и си помисли върху това, става ли? На мен също ми от неизвестно време да достигна до него. Но си научих урока и не само за това как да смесвам и напасвам атомите, частиците и молекулите и прочее. Други неща. Забавни неща. Нали знаеш за богоубийците? А, uh, да, като скиптера. Всъщност, не. Говоря за меча и за камата и за онези работи, дето станит ги откраднахте. Сънглайно сети, как кръвта се източва от лицето му. Тя знаеше. Оле, Боже, тя знаеше. А дори не си беше взел камата с него. Притесняваше се, че тя може да я забележи под якето. Защо по дяволите не я взе все пак? Да, разбира се, отвърна. И какво за тях? Знаеш ли как са били направени? Попита дъркесата. Онези четирите, други богоубийци, са били направени по други начини, разбира се. Скиптърът е бил изработен от безликите някъде си, но тези четири оръжия са започнали съществуването си като обикновени предмети. Нищо специално не е имало в тях но са били оставени в езеро с вода, дълбоко в пещерите под къщата на Гордан Еджи. Каквито и качества да е имала тази вода, накарала е оръжията да попият магия, да придобият способността да убиват богове. Не е ли пленително, противоречи на всичко, което са ни говорили за това как работи магията? Бих искала да намеря това езеро. Не мислиш ли, че това е пленително? Аха, отвърна той. Много пленително. Били Рей? Да, изглеждаш нервен? Аха, сигурно съм нервен. Мислиш, че ще те превърна във възглавничка, макар че ти казах, че не би имало значение, дори да го направя. Затова съм нервен, Даркесо. Тя се засмя. Забавен си? Не знам как не съм забелязала това, докато Валкирия се разпореждаше. Може би хуморът ми е вкус, който се придобива. Може би. Наминах само, за да се уверя, че всичко е, нали знаеш, оки-доки. Всъщност пак излизам. О, и къде отиваш? Ами навън. Просто навън. Задачки. Ще се върна по-късно. Така че... Е, хубаво, аз тръгвам. До скоро, рече усмихната дъркесата, а Сангуайн отвърна на усмивката, след което излезе и мигом потъна в земята. Въртеше се, потъвайки все по-дълбоко в мрака. Познатият тътен на се камъни изпълваше ушите му, даваше му усещане за сигурност. Имаше само шепа хора в света, които можеха да правят това, което правеше той сега, и още по-малко, след случилото се по време на войната между обежищата, а този дребен факт превърна мрака и студа в подслон. Тук долу никой не можеше да го пипне. Тук долу дори не можеха да го открият. Но дъркесата можеше. От нея нямаше да може да избяга в недрата на земята, не и ако тръгнеше след него. Усили скоростта не обръщаше внимание на това колко бързо се движи. Понякога му харесваше да не бърза, не и тази вечер. Стигна до къщата си в Дъблин и се издигна измежду напуканите, трошащи се дъски на дървения пот. Първите краски на залеза осветяваха дома му, не че му трябваше светлина, за да вижда. В малката му къщичка на тихата улица дори нямаше кружки. Никой не знаеше за това място. Нито дори Танит. Единствените хора, които бе водил тук. Мръднеш ли, стрелям. Сангуайн извика и се извъртя. Скалдъгъри плезант, седеше в любимия фотил на Сангуайн, онзи въгъла. Ръката му беше на облегалката, а в нея имаше оръжие. 14. Общ враг. Технически, рече скелетът, трябваше да те застрелям за това. Но нека започнем от начало. Мръдни още веднъж и наистина ще стрелям. Сангуайн застана напълно неподвижно беше твърде заед с преодоляването на факта, че има някой в къщата му, че дори да си помисли да пробва някой номер. Момичето влезе. Отражението – Стефани. Мина съвсем близо до Сангуайн, сякаш нямаше никакви грижи. За миг бяха достатъчно близо, за да я сграбчи и може би да я използва като щит. Но тя беше наясно. Изпробваше го. И двамата го изпробваха. Нямаше да падне в капана. Тя отиде до канапето. Седна. Погледна го така, сякаш умира от скука, той започна да усеща, че може би е време да започне разговора. Наистина се радвам, че сте тук, рече. Стефани се разсмя, а Плезънт наклони глава. Сериозно, продължи Сангуайн. Всъщност, тък му бях тръгнал да говоря с вас. Просто се отбих насам по път за Руархейван, нали се сещате, да си събера мислите. И някои други работи. Къде е тя? Попита Плезънт. Дъркесата е Станит. А Танит къде е? попита Стефани. С дъркесата. Няма нужда да стрелям по нещо важно. Обади се плезант, насочвайки пистолета към краката му. Мога просто да стрелям болезнено. Не искам да стреляш по нищо, но няма да ви кажа къде са. Наистина ли смятате, че дъркесата няма да е в състояние да долови атакуващ отряд, ако се приближи до нея? И кого тогава ще обвини? Задето ви е казал къде да я намерите? Любимото момче на мамчето, Сангуайн, ето кого. Тогава щом не си възнамерявал да ни кажеш къде е. Започна Стефани, защо си искал да се видиш с нас, освен ако разбира се, не си го измисли. Стефани, обиждаш ме. Никога не бих се базикал с вас. Не мога да ви кажа къде е, но мога да ви помогна да я спрете. Бихте ли имали интерес към такава сделка? Главата на плезант помръдна леко, потапяйки челюста му в по-дълбока сянка. И какво би могъл да ни предложиш? Сангуайн му се усмихна. Дарове. Дарове, които ще са ви от голяма полза наистина. О, рече Плезант. Имаш предвид богоубийците. Усмивката на Сангуайн избледня. Какво? И в този момент забеляза одеялото на канапето до Стефани. Тя го издърпа, разкривайки отдолу меча, камата, копието и лъка. Намерили сте ги? Намерихме ги, да, отвърна Плезант. Много добри скривалища, между впрочем. Отнеми цели 6 минути да открия всичките четири. Предполагам, че това са твоите дарове. Подаряваш ли ни ги? А, ами да. Нещо такова. Не ми беше лесно да ги съхранявам, да ви кажа. Разбирате ли, оръжията, които казах на Танит, че разтопявам, бяха. Фалшификати, прекъсна го плезант. Да. Досетихме се, благодаря. Няма проблем, отвърна Сангуайн. Обаче аз ви подарявам само три от оръжията. Всъщност ще си задържа камата за. Сангуайн направи крачка към дивана и в този миг Плезънт вече беше скочил и прекосил стаята, притиснал силно дулото на оръжието към челото на Сангуайн. "Уоу, казах ти да не мърдаш," каза Плезънт, а гласът му беше опасно тих. Сангуайн облиза устни. "Мислех, че сме прескочили вече тази част. Мислех, че вече сме преминали на етап приятелчета. Другари, имаме общ враг, в крайна сметка." Стефани не беше и помръднала от мястото си. Винаги ли се отнасяш с враговете си, сякаш са ти шефове? Нямам шеф. Аз съм свободен агент. Дявол да го вземе. Ти си лакей. Също като Танит. Сангуайн понечи да поклати глава, но размисли. Не сме лакей. Тя просто следва дъркесата, защото от известно време е хванала тази вълна, че дъркесата е нейният месия. Аз следвам Танит, защото се обичаме и ще се оженим. Но дори и така, аз съм практичен човек и виждам предимствата от това месията на моята годеница да бъде убита, така че е общ враг. Колко романтично! Приемам, рече Плезант, че Танит не е наясно, че богоубийците не са унищожени. Не сър, няма представа. Сигурно би ме убила, ако разбере. И макар вероятно да мислите, че казвам това, защото имам притиснат пистолет към главата си, тези оръжия наистина са за вас. Нека си говорим направо, ще ми се да не се налагаше да ви ги давам. Разчитах на вас да измислите начин да се справите сами с дъркесата, но предполагам, че съм надценил възможностите ви, нали? И ето ме тук, спасител на бял кон, кавалерия от един. Блезън свали оръжието, а Сангуайн направи крачка назад. Ако искаш дъркесата да умре, защо не го направиш сам? Сангуайн се ухили. Понеже не аз съм героят в този сценарий? Героят прави тъпотии като това да се изправи срещу красивото момиче Бог, и е подложен на риска да го убият междувременно. Аз лично имам твърдото намерение да оцелея през следващите няколко дни. Ако ми се отдаде възможност, естествено, ще се възползвам, обаче няма да си търся белята сам. Това си е ваша работа. Какви са и плановете? Попита скалдъгари. Къде ще бъде? Мислите, че съм посветен в тези подробности? За дъркесата аз съм наемникът, който дори не е наемала. Дори на Танит не казва какво планира. Изглежда мисли, че вярата на Танит не е това, което беше. Това вярно ли е? Попита Стефани. Ако я питаш, ще ти каже, че е решена да доведе края на света, както и преди. Обаче не знам. Колкото повече наближава, толкова повече колебания се нарояват. Хваща я е шубето, както се казва. Но естествено, ако разбере, че съм я предал, ще иска да ми види сметката. Затова си задържам камата. Така ли мислиш? попита Плезант. О, сигурен съм, отвърна Сангуайн. И ти го знаеш също от тук нататък, аз съм вашият вътрешен човек. И поради тази причина ми трябва нещо, с което да се защитавам. Затова камата остава при мен. Мина миг и Сангуайн реши, че е проиграл ръката, но плезант направи знак на Стефани. Тя се изправи и му подаде камата. Сангуай ни я взе, но не за острието. Държеше ръцете си далече от него. И между другото, останките са на свобода, рече. Когато камата вече беше у него. Плезант наклони глава. Кога? Вчера сутринта. Не, щяхме да сме чули нещо. Новините щяха да са пълни с съобщения за безредици и насилие. Дори повече отколкото вече са, не ем, даркесата им е дала нареждания, така каза Танит. Заповядала им е да се държат прилично. Изглежда се подчиняват. Защо ще го прави? Попита Стефани. От една страна иска да има армия, ако се наложи. От друга използва останките, за да накара всичките му там учени да си говорят с нея за магия и квантова механика и какво ли още не. Разширява познанията си на Едро. Последният дето говори с него, един, който го превърна в проклет стол преди няма и половин час и каза да чете нещо си. Наречено хесиански гримуар. Ако бях хазартен тип, щях да заложа, че това е следващото нещо, което ще потърси. 15. Сънят на Тимбар. Добро утро, поздрави администраторът, когато дагари и Стефани влязоха. Тип Стъв се изравни и закрачи с тях. Финбар, Ронк е тук да ви види. Помолих го да почака в лобито. Казали защо е дошъл? Попита дагари. Не. Натиснах го, но изглежда дълбоко вярва, че е най-добре да предаде информацията, с която разполага, лично. Казах му, че имате планован брифинг с върховен Макс Роуз по разследването ви. И когато приключите, може би ще поговорите с него, ако решите. Хубаво, отвърна скълдъгари. Господин Ронг е крайно чуден човек. Продължи тип став, като се намръщи леко. Опита се да ме убеди да му позволя да ми направи татуировка. Стефани се ухили на идеята. И вие отказахте? Отказах, Отвърна Типстъв. «Просто няма място за още татуировки. Госпожица Суроуз ще се присъедини към вас в залата с призмите съвсем скоро». Кимна им леко и се изпари в друг коридор, като ги остави да продължат сами. «Какво мислиш, че иска?» Попита Стефани. «Не знам», каза Скълдъгъри. Край на разговора. Стефани рязко спря. «Писна ми от това!» Скълдъгъри спря и погледна назад. «От това, от това!» Повтори тя, сочейки към двама им. От теб и мен. Смущението. Тишината. Неловкото усещане. Той наклони глава. Аз не съм тя, продължи Стефани. Обаче ти изглежда мислиш, че се опитвам да бъда нея. Макар да съм ти повтаряла стотици пъти, че нямам никакъв интерес да заемам мястото на Валкирия. Помагам ти, защото ме помоли за помощ. Ти дойде при мен и помоли. За моята помощ. Не обратното. Не съм дразнещото малко момиченце, което се влачи по петите ти. Знам това, блесна ярост. Тогава престани да се държиш така, сякаш съм. Скъл да помълча за миг. Разбирам. Така ли, понеже не мисля така. Съсредоточил си се в мисията ни, хубаво. Скърбиш за Валкирия. И това хубаво. Разбираемо е. Но не ме наказвай за всичко, което се случи. Не искам да те наказвам, Стефани. Тогава спри да ме караш да се чувствам така. Ще опитам. Изведнъж гневът ти се изпари. Почувства се гадно. Най-добрата му приятелка беше на практика умряла, а тя го хокаше задето не е обичайното си жизнерадостно аз. Съжалявам, каза. Нямах предвид това. Да, имаше. И в това няма нищо лошо, а няма нищо лошо и от теб. Ти си добър човек, Стефани, или по-скоро си станала добър човек, всъщност. Доказа се и оценявам колко трябва да ти е било трудно да ми кажеш това сега. Благодаря ти, няма защо. Измънка тя. Той махна с ръка пред себе си. Да продължаваме ли? Не искаме да караме върховен мак с да ни чака. Стефани се усмихна, след което продължиха да крачат. Отвори оста да каже нещо, но Скалдагъри вдигна пръст, за да я накара да замълчи. Наклони глава при вида на изражението й, нежно я хвана за ръката и я поведе по един съседен коридор. Тя дочу висок тон, женски. Стигнаха до ъгъла и видяха Елиза Скорн, застанала точно до чайна. Изглеждаше така, сякаш Скорн беше на ръба да я фрасне, ако черния секач не стоеше до рамото на Чайна. «Защо просто не го признаеш?» – крякаше Скорн. Изпрати Винсент Фол и неговите дегенерати в църквата да се присъединят към нас. Още сега искам да дойде един долавещ, който да извади истината от мръсните дебри на съзнанието ти. Едва ли е нужно?» – отвърна Чайна самото спокойствие. «Дори да го бях направила, а аз го направих, факт!» Е, че онзи твой дребосък с физиономия на невестулка не беше в час и позволи да се случи. Така че нахлуването ти тук, за да внесеш оплакване, беше напълно справедливо. Ти ни подложи капан, а твоят човек падна в него и по този начин престъпи условията на договореностите между твоята църква и това обежище. Всичко това е много жалко, макар всъщност да не е, и бих искала да те уверя, че аз по никакъв начин не изпитвам лично удовлетворение от случилото се, макар че съвсем очевидно го изпитвам. Ако имаш нужда да излееш още от отчаянието си пред света, моля те, чувствай се абсолютно свободна да го направиш, защото смятам да си направя колаж от този миг и бих се радвала на още забавни анекдоти, които да вървят в комплект с него. Скорния набучи с пръст. Това не е краят. Смея да твърдя, че си права. Отвърна чайна. И се усмихна, когато Скорни изхвърча навън. Изчака за миг, след което обърна сините си очи към Стефани и Скълдъгари. Добро утро! Предполагам, че чухте всичко това? Да, рече Скълдъгари. Бях ли толкова великолепна, колкото си мисля? Беше изключително дразнеща и невероятно самодоволна. О! възкликна Чайна. Идеалната комбинация. Хайде, елате с мен! Искам добри новини. Те заеха места от двете и страни и тръгнаха по коридора, а черния секач ги следваше като безшумна сянка отзад. Боя се, че добрите новини са кът, започна Скалдъгари. Дъркесата е освободила останките. Какво е направила? Изпратихме хора до вместилището да проверят. Повечето охранители са мъртви или ранени. Двама липсват, вероятно са обладани. За кратък миг между два удара на сърцето, чайна сякаш сви очи от бяс, но си пое дълбоко дъх, издиша и спокойствието се възвърна. Къде са ударили първо, там е работата, каза Скалдъгари. Не са ударили никъде. Чайна се намръщи. И къде са тогава? Не знаем, отговори Стефани. Няма нищо в полицейските сводки, нито в новините. Само това ни липсваше, рече Чайна. Дъркесата, ренегатите, а сега и останките. Мислите ли, че ще бъдат така любезни да не създават проблеми, поне докато не се справим с първите две? Винаги е възможно. Каза скълдъгари. Подминаха двама магиосници, които уважително кимнаха на Чайна и скълдъгари изчака да се отдалечат достатъчно, че да не чуват, преди да продължи. Останките в естествената си форма трудно подлежат на контрол. Само когато са обладали приемно тяло, могат да се подчиняват на заповеди. Дъркесата може и да мисли, че си има армия, а може и да излезе права, но има шанс да надценява контрола си върху тях. Не обичам да разчитам на шанс заяви Чайна. Останалите ренегати все още си траят, нали? Е, докато не си покажат отново носа. Кажи на Векс и на да вземат ловците на чудовища и да проследят останките. Щом разберем къде са, ще се погрижим за тях веднъж и завинаги. Ако междувременно и ренегатите се появят на сцената, и за тях ще се погрижим. Повече никакви половинчати мерки. От тук нататък, когато решаваме някой проблем, то той ще си остава решен. Без значение за какво става дума. А вие двамата през това време дръжте под токо дъркесата. Има ли някакво развитие по този въпрос? Говорихме с били Рей Сангуайн. Хванали сте го? Говорихме с него. И сте го пуснали? Сангуайн намира дългосрочните цели на дъркесата за съмнителни, рече Скълдъгъри. Изглежда е на наша страна по някакъв свой си начин. И преди е бил на наша страна и ни е предавал. Дадени три от богоубийците като знак на доверие. Онези, които е унищожил, са били фалшиви. Ясно, казали ви къде може да намерите дъркесата, подсказани следващия й ход. Търси хесианския гримуар. Чайна отново се намръщи. Хесианския, но той е само теория. По страниците му няма нищо практическо. Мога да изброя стотина гримуара, които биха били по-полезни от хесианския. Хесианският гримуар съдържа познание поясни Скалдъгари. А тя търси точно това. Единствената причина, повечето от тези теории, да си останат теории, е, че никой не е бил достатъчно могъщ, за да ги изпробва. До сега, ако сложи ръка на тази книга. Край. Единственото ни предимство е, че знаем къде се съхранява гримуарът, а дъркесата. Не, няма да й отнеме много време да разбере, рече Чайна. Трябва да се доберете до него преди нея. Съгласен, каза Скълдъгъри. Мислех си да идем и да го вземем още тази вечер, всъщност. Какво съвпадение? Отвърна Чайна. И аз отидоха в лобито и откриха Финбар Ронг, заспал на един от столовете. Раздрипаното му дънково яке го покриваше като одеяло и беше събул док Мартен и си. Финбар, повика го Стефани и го разтърси леко. Ме, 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 Финбар събуди се. Той отвори бавно очи, примигна срещу нея и се охили сънливо. О, здрасти. Ме, ме, ме. Извинявай. Къде съм? Роархейван Отвърна с Имаш нещо за нас? В Руархейвън ли съм? Да. И как съм стигнал до тук? Не знаем. Може би с колата. Мисля, че бях с колата. Вероятно съм бил с колата. Мога ли да шофирам? Типстъв каза, че имаш информация за нас. Кой е Типстъв? Администраторът. Онзи на когото си говорил за татуировки. Това ли е Типстъв? Аз му виках Кевин. Леле, майко, голям срам. Вдигна ръце и Стефани го издърпа от стола. Не си свикнал да ставаш рано, нали? Той поклати глава. Ранните сутрини са измислени от системата, за да занимават хората с нещо. Но не и мен. Ясни сами. Няма да ме хванат да дремя. Метафорично, де. Очевидно могат да ме хванат да дремя физически поне 4-5 пъти на ден, но метафорично съм далеч от лапите им. Финбар. Обади се скълдъгъри. Здрасти, череп. Привет, Финбар. Казал си на типстав, че имаш информация, която можеш да ни предадеш само лично. Е, ето ни. Ето ви, повтори Финбар. Присви очи и се огледа. Можем ли да имаме доверие на останалите? Тук няма никой друг, рече Стефани. О, ама не ни ли следят или нещо такова? Не, а... Ми добре тогава, макар че аз сериозно бих се замислил, дали да не бодна някой друг микрофон и с това местенце. Никога не знаеш за какво може да си шушукат хората. Финбар. Хубаво. Да. Стана нещо голямо. Нещо грамадно. Но щез докато спях, сънувах нещо за Валкирия. Стефани го изгледа. И? Ами, а такова да сънувах я. Е, и? Не, не, отвърна Финбар нямам предвид, че просто съм сънувал сън и Валкирия е участвала в него. Макар че, да де това имам предвид. Но също така имам предвид и че Валкирия дойде при мен на сън. Какво значи това, че е дошла при теб? Попита Стефани. Скълдъгъри наклони глава. Какво стана? Бях в някакъв огромен град. Започна в имбар, пълен с неонови светлини и небостъргачи. Бях Пауър Рейнджер. Не знам защо бях Пауър Рейнджер, но бях. Бях червеният рейнджър. Шаран беше облечена като принцесата, нали се сещате от G-Force? Както и да е, трябваше да спасим сина ни, който беше нещо като странна костенурка сред един куп кайджу. Годзила и Мотра и Родан. А поради някаква причина и Кинг Конг беше там, но не мисля, че е релевантен към цялата история. Стефани примига. Не мислиш, че това е релевантно? Ами не е кайджу, нали? не и технически. Той е просто грамадна маймуна. И къде в цялата тази работа се вписва Валкирия? Попита Скълдъгъри. А, да, вярно. Тъй докъде бяхме стигнали сега, значи аз и Шаран. Та ние се биехме с едни хора, дето бяха направени от броколи, което съм сигурен, че е реверанс на сън към комикса на Лоран Елис, а после и Родан ни налетя с гръм и трясък и всичко изглеждаше да върви на зле, щяхме да мрем всеки момент и тогава земята, ей така, взе, че експлодира и оттам изпълзя това, това нещо, с всичките му там пипала, изкочи и награби Родан и го метна на някъде над небостъргачите. И после се обърна към мен, а аз не можех да му видя лицето, но чух гласа му и беше Валкирия. Тя ме повика по име и каза помощ. И после се събудих. И това ли е, Попита Стефани, намръщена. Ами, рече Финбар. Имаше още малко екшън, после Сфиари, Феникс и няколко механични робота, но мисля, че няма да ви е особено интересно, освен ако не сте големи фенове на анимето. Фенове ли сте? Имах предвид, каза Стефани. Това ли е всичко по отношение на Валкирия в съня ти? О, отвърна Финбар. Ами да, това е. Значи тогава пропускам нещо. Сънувал си сън където си се бил с Годзила и си чул Валкирия да говори. Нали не твърдиш, че това е предсказание, понеже такова нещо като Годзила не съществува, а ти не си Пауър Рейнджер? Не предсказание, не. Но мисля, че Валкирия се опитва да се свърже с мен. Как така си сигурен, че не е просто друга част от съня ти? Попита Стефани. Финбар отвърна като беше негов ред да се намръщи. Понеже съм долавещ, правя разликата. Обикновено правя разликата. Понякога правя разликата. Сигурен съм, че беше тя, това се опитвам да кажа. Но Валкирия е мъртва, рече Стефани. Ако си чул нейния глас, то това е била дъркесата. Но защо дъркесата ще моли за помощта ми? Ето това питам и аз, отвърна Стефани. Може би просто е бил част от съня ти. То беше част от съня ми, заяви Финбър. А също така беше опит на Валкирия да се свърже с мен. Колко си сигурен? попита Скълдъгари. Сравнително, отвърна Финбар. Скълдъгари го хвана за ръката. Ела с мен! рече и го поведе извън лобито. Ама док Мартен сами, можеш да си ги прибереш след минутка. Скълдъгари бутна една врата, увери се, че стаята е празна и я затвори, щом Финбар и Стефани влязоха вътре извади телефона си, набра и включи високоговорителя. Касандра Фарус вдигна. Не можеш да ме оставиш на мира, нали? Предупреждавам те, Касандра, пуснал съм те на говорител. О, фу! Тук съм с Стефани и Финбър. Добро утро, Стеф! Финбар, какво те накара да станеш толкова рано в делничен ден? Финбар се намръщи. Делник ли е? Валкирия го спосетила на сън, каза Скълдъгъри. Казала помощ, и изчезнала. Ясно, отвърна Касандра. Финбар, наистина ли беше свързване? Нали не се бъркаш пак? Сигурен съм, отговори Финбар. Телевизорът дори не беше включен по това време. Хвърли един поглед на Стефани. Последния път, когато реших, че някой иска да се свърже с мен, беше Уилям Шатнар. Погледна обратно към телефона. Но този път съм сигурен, Каси. Тя беше. Беше Валкирия. Как би могла Валкирия дори да знае как да се всели в някой? Попита Стефани. Ако сънят ти е бил истински, тогава как да сме сигурни, че това не е някой, който се преструва на нея? Някой, долавящ или дори самата Дъркеса, може би искат да ни измамят или да ни разсеят, или просто да ни шпионират. Не знаем дали е Валкирия. Валкирия я няма. Не съм напълно убедена в това, каза Касандра. Има вероятност Валкирия просто да е потисната, точно както е била Дъркесата, когато Валкирия е била начело. Ако става дума за това, можем абсолютно оправдано да приемем, че използва част от силата на Дъркесата, за да се свърже с нас, без Дъркесата да е наясно с това. Но Валкирия не знае как, настоя Стефани. Тя знае всичко, което знае и Дъркесата. Намеси се с кълдъгари. А Дъркесата се учи, нагажда се, и се здобива с нови умения с забележителна скорост. Това си мислиш, попита Стефани, или на това се надяваш? Държиш се така, сякаш Валкирия все още е там някъде в очакване да я спасят. Аз съм тук, за да ти съобщя, като единствената, която би могла да знае, че вече няма Валкирия. Знам колко силна е дъркесата. Изцяло би погълнала Валкирия. Това си мислиш, или на това се надяваш, промърмори скалдъгари тя се вторачи в него, докато той говореше по телефона. Ако е Валкирия, а не твърдя, че е, как бихме могли да използваме тази работа, за да й помогнем? Не знам, отвърна Касандра. В съзнанието й има две ясно разграничени гледни точки, а същевременно са една и съща личност. Теоретично бихме могли да избутаме надолу едната, да я потиснем, като използваме някои от техниките, които приложихме с Аргедион. Но ще ни трябват някои много могъщи долавещи за тази работа. Това е безумно. Обади се Стефани. Ако я е погнем с намерението да я потиснем, ще ни убие. Постигнахме съгласие по този въпрос с Кълдъгъри. Разбрахме се, че ако ми падне случай да стрелям, ще го направя. Ако нямаме друг избор. Нямаме. Имаме това, рече той. Това е избор. Ако е Валкирия, тя се опитва да се свърже с нас поставяш целия свят в опасност заради някой, който вече го няма. Няма да се откаже от нея, освен ако не е абсолютно наложително. Дори и да сработи после какво, дъркесата ще бъде избутана някъде из тъмните агли на съзнанието на Валкирия. И какво? Тя пак ще се добере догоре. Ще изплува. Ще надвие. Както вече го е правила. Ако може да бъде спасена, тогава единственият начин е да направим с нея каквото беше направено с Аргедион да избутаме всичко на дъното, да потиснем всичко и да пренапишем личността й, да получи нова смъртна самоличност и да я отпратим някъде, където никой няма да я притеснява повече. Може и да е права, тихо каза Касандра. Това може би е единственият начин да спасим Валкирия. Скалдагари не отговори. 16. Национален борт за преразглеждане на черни колани. Животът като ловец на чудовища имаше своите весели страни възможността да пътува от една страна, макар че като телепортатор, това до голяма степен си беше присъщо на Флетчер. Пък имаше и други плюсове, също, да си част от международно признат и уважаван екип приключенци. Макар да не бяха толкова признати, нито толкова уважавани, колкото бяха внушавали на Флетчер. Повечето магиосници по света, с които говореха, Имаха само бегла представа за това, кои са всъщност и реално бяха по-запознати с книгите, които двамата бяха написали, отколкото с истинските им приключения. Грейша Со Калахан, нисичкият здравеняк с мускулите и тениските, и Донеган Бейн, високият и елегантен тип с тесните дънки и тънки вратовръзки. Те прекарваха повечето си време да раздават автографи и да позират за снимки докато Дейм Мейбъри поглаждаше брадата си и гледаше завистливо. А Флетчер от своя страна беше тотално игнориран. Причината да стигнат толкова далеч в издирването на магиосниците-ренегати нямаше нищо общо с ловците на чудовища и всичко идваше от двамата мъже, които ги придружаваха. Декстър Векс, човекът с изваяните плочки на корема и протритите бутуши и сарацен ру с усмивката на победител и дизайнерските костюми, имаха репутация, която гарантираше директни отговори на многото им въпроси. Където и да се появяха, всички взимаха мъртъвците на сериозно. А сега отново бяха в малко градче в Ирландия с нова мишена – останките. Дори Грейшъс изглеждаше притеснен от идеята да заловят тези подмолни малки обсебващи телата на хората същества. Навекс и Сарацен, разбира се, не им мигна и окото и постепенно усещането им за спокойствие се простря върху цялата група, и обичайната веселост на екипа отново се върна. За нещастие, помня първото си гадже, рече Грейшас, докато се промъкваха по тихите задни улички на градчето. Стефани не ми е първата, отвърна Флетчер. Грейшас не му обърна внимание. Фермерска дъщеря, макар че в ония времена почти всяко момиче беше фермерска дъщеря. Или фермер. Имаше коса, дълга като въже и нос. Всичките й очи бяха сини, и имаше усмивка като сияйна дупка в земята с зъби. Боже, хубавица беше. Звучи ужасяващо. Обади се Донеган. Я млък. Да не съм чул лоша дума за сестра ти. Стефани не ми е първата, повтори Флетчер. Наистина, нямам нужда от съвети. Пичове, намеси се Грейшас. Няколко мъдри думи за нашия Флетчер. Другите се скупчиха наоколо. Честността, честно, това е най-добрата стратегия, Заяви Сарацен. Но когато честността не работи, лъжи и то убедително. Дръж се добре с нея и с уважение. Обади се и век с някъде отпред. Дори когато приключи, ще искаш да си останете приятели. Донегън се размисли. Моят съвет е да си търсиш някоя по-добра от теб самия. Това няма да ти позволи да станеш самодоволен. Посни си брада, додаде Дей. Флетчър му се намръщи. Моля, брада повтори Дей. Жените обичат бради. Посни си една такава като моята. Моята е много мъжествена. Предполагам, че е до някъде мъжествена. Имам си я е откак станах на 12. Трябва да си бил много космато дете. Най-косматото. И а чакайте, рече Донеган, размахвайки разклонена на две клонка. Пръчката ми за търсене на подземни богатства усеща нещо. Това не е пръчка за търсене на богатства, възрази Сарацен това е клонка. Откърши я от едно дърво. Ама работи, отвърна Грейшас. Не е сто процента точна, не те води директно до източника на магия, обаче посочва най-общо района. Насам, Донеган ги поведе по една тясна уличка. Има нещо наблизо? Много близо. Колко си сигурен? Попита Векс. Доста сигурен, отвърна Донеган. Това не е точна наука. Дори не се доближава до науката, каза Сарацен. Аха, възкликна Грейшас, набра скорост и изпревари Донеган. Посочи две опаковки от шоколадови десертчета, които се развяваха от вятъра. Нещо ми обягва, обади се Флетчер. Едно от най-силните желания на останката, щом се всели в нов гостоприемник, е да задоволи апетита си, обясни му Векс. Има нужда от усещания, има нужда да почувства удоволствие или болка. Храната е моментален източник на удоволствие. Значи всичките тези обвивки от сладко. Класически белези за обладаност от останка. Виш. Още. Последваха дирата дорехава купчина обвивки под един отворен прозорец. Флетчер надникна вътре. Малък кабинет с едно единствено бюро и ефтини трофеи на етажерката. Доджо обади се сарацен. Флетчер се обърна да го погледне. Какво? училище за бойни изкуства. Изглежда нашата останка е станала треньор. Заобиколиха и отидоха на входа от към улицата. Беше с нищо незабележима сграда с ефтина табела, върху която се мъдреше зле нарисуван човек, изпълняващ летящ ритник. Флетчер последва останалите вътре. Подминаха рамкирана снимка на мъж с конска опашка, облечен в черна карате униформа. Името отдолу гласеше на Минаха през още едни врати и влязоха в залата. Родителите седяха в единия край, докато децата им стояха изопнати от напрежение на централното място. Униформите им бяха черни и червени. Само мъжът, който ръководеше всичко, онзи, който се казваше Нунан, носеше черен колан на кръста. Един ученик в тинейджърска възраст избърза да мине пред целия клас и застана с лице към него. Ученикът се нагласи в бойна стойка и след кимване от страна на Нунан атакува с дясно круше. Нунан направи едно движение, блокира удара с бързо издишване, след което се извъртя и като изрева едно ки и яя, вкара и умрука си в бузата на момчето. Ученикът се свлече на колене с хъхрене. Нунан се завъртя, за да се обърне към учениците и родителите им. Основна защита срещу директен удар с ръка. Обяви. А сега ще ви демонстрирам защита срещу атака с нож посочи друга ученичка и Флетчер забеляза тревогата в очите й, докато поемаше в ръка гумения тренировачен нож и се приближаваше към тепиха. Нуна ни каза няколко думи, момичето кимна и нунан се приготви. Кратко кимване към ученичката, която атакува с диво замахване с ножа. Нуунан отстъпи назад и изрита, а кракът му се свърза с китката на ученичката. Ножът излетя, а Ноунан продължи техниката с серия ритници с извъртане, които запратиха момичето в стената. Този винаги ли е така груб? Прошепна Сарацен на един родител. Родителят се смръщи. Всеки път той е грубиян и побойник. Въпроси, високо попита Нунан. Не, никой. Системата ни говори сама за себе си. Не мислите ли? Засмя се. Последваха няколко неловки хихикания от учениците. Но всеки може да го направи, независимо от възрастта му или формата. Мога да науча всеки един да се защитава, себе си и близките си. Дали някой от родителите би желал да участва в една демонстрация? Не. Да не би малко да се притеснявате да не ви изложа пред децата ви. Отново се засмя. Векс пристъпи напред. Доброволец. Възкликна Нунан. Моля, вашите аплодисменти за тази смела душа, дами и господа всички започнаха да ръкопляскат. Флетчер също се включи. Сега ще демонстрирам само няколко прости отбранителни техники срещу дясно кроше. Разясни му Нунан. Няма да прекалявам, не се тревожи. Само си събуй обувките и... Не. Само си събуй обувките. Събуй си обувките, като се качиш на тепиха. Свали ги. Векс, прекоси тепиха с бутушите. Усмивката на Нунан леко се напрегна. Хубаво тогава, рече. Ще си останеш с обувките, нали така? Е, предвид това, че тия за пръв път мога да простя. Гневът в очите говореше за друго. А сега, господине, това е техника срещу дясно круше, така че е. Векс отиде до него и левият му юмрук се изстреля, като фрасна на директно по носа. Наунан отстъпи, покрил лицето си с ръце, а векс започна бавно да го загражда. О, рече нунан. Не. Не съм казвал да започваш. Не можеш да започнеш преди аз да съм се приготвил. Има ли кръв? Кървия ли? Свали ръце от носа си, за да покаже на Векс, а Векс го удари отново. Ао! Какви ги вършиш? Този път не демонстрирахме техника. Оле Боже, вече кървя, нали? Сега вече кървя. Нулна ни сбърса кръвта от носа си и подсмръкна. А това дори не бяха десни крошета. Това бяха леви удари. Спри да се движиш. Спри да се движиш за Бога. Векс спря. Благодаря ти, рече Нунан, кипнал от яд. Сега слушай, ще правиш дясно кроше. Затова изпъни левия си крак напред и пристъпи напред с крошето, когато ти кажа да започнеш. Окей. Разбираш ли? Ясен ли съм? Векс настъпи голия крак на Нунан и Нунан се разпищя. Не можеш да правиш това. Не можеш да правиш така. Той заподскача, стиснал крака си, после загуби равновесие и се строполи на пода. Вдигна кръвнишки поглед. Ясно. Дошъл си тук да се доказваш, нали? Ти си коравият мъжага и искаш да мамиш, а? Всяка друга вечер щях да те изритам от тук на мига, но тази вечер е различно. Тази вечер аз съм различен. Така че ако искаш свободен стил, Нунан се изправи. Нека да се бием в свободен стил. Нууна започна да се движи, проженирайки на пръсти, премествайки тежеста си от единия на другия крак, местейки се наляво и надясно и напред и назад. Десният му юмрук беше при брадичката му, а левият малко по-ниско издаден леко напред. Класическа бойна стойка. Векс пък просто си стоеше. Нуна ни стреля един ритник, извъртя се с още един, скочи и се обърна с трети. Всичките три бяха далеч от обсега на целта обаче, и Векс просто си стоеше на място. Безразличният поглед на лицето му сякаш в беси нунан, почти толкова, колкото настъпването от преди малко. Черните вени започнаха да се показват, когато атакува с юмрук. Векс се защити и тръгна да го посрещне с вдигнати ръце и лакти, навън. Юмрукът на Нунан се удари в един от лактите и той зави. Векс го сграбчи, Изблъска го назад и тресна главата му в стената. Тълпата издаде едно ужасено ООО и Нуна залитна напред. Черните вени се бяха изпарили толкова бързо, колко се бяха показали. Векс го стисна за тила с една ръка и го поведе към кабинета. Сарацен пристъпи напред с усмивка към всички присъстващи. Дами и господа, ние сме инспектори от Националния борт за преразглеждане на черните колани. И се налага да поговорим с господин Нунан относно методите му на преподаване. Боя се, че днешният урок ще трябва да бъде прекратен. Благодаря ви за вниманието и се пазете по пътя към къщи. Сарацен се поклони, после се завъртя на токове и последва Векс. Ловците на чудовища също се присъединиха към тях, докато учениците и родителите започнаха да се изнизват лека по лека, мърморейки нещо помежду си. Флетчер влезе в кабинета последен и затвори вратата зад себе си. Нунан седеше на стола си с оковани ръце, докато едни много заплашителни мъже го гледаха изотгоре. «Къде са останалите?» – попита Векс. «Останалите какво?» – каза Нунан. «Не знам за какво говорите. Трябва ми малко лед за главата. Мисля, че ми е щупена ръката. И кракът. А може би и носът. Сарацен седна на края на бюрото. Харесва ли ти да си него?» този мъж, когато си отвлякал. Май е дребна риба, нали? Бас ловя, че си населявал къде-къде по-интересни хора през годините, в сравнение с този загубеняк. Нунан се намръщи. Не съм загубеняк. Ти си закръглен треньор по бойни изкуства, който лесно губи търпение и няма никакъв самоконтрол. Редовно нараняваш учениците си, за да се покажеш и да напомпаш егото си. Ти си пълен загубеняк, приятелю и я свали тези белезници и да видим кой е истинският загубеняк. Не си осложнявай положението още повече, рече Векс. Слушай сега, виждали сме и по-лоши останки. На някой от тях, превземат ли тяло, първият инстинкт е да убиват, да причиняват вреди. Но ти, първият ти инстинкт е да се натъпчеш с буклуци, да усещаш. Изглежда наистина искаш нещата да потръгнат. Нунан кимна. Така беше. Така е. Вероятно си уморен от това да те преследват непрекъснато. Прав ли съм? Уморен си да те залавят и да те заключват? Точно така, отвърна Нунан. Сега просто искам да си пасна на мястото. Искам да живея. Така, попита Сарацен. Като последния загубеняк, не съм загубеняк. Наистина ли смяташ, че ще можеш да се сдържаш? Знаем какво представляваш. Ти си останка. Нямаш съвест. Рано или късно ще убиеш някого. Не. Не и този път. Този път ще живея правилно. Сарацен се изсмя. Кълна се в Господ. Почти му повярвах. Казвам истината. Настояно унан. Погледна към Векс. Никого няма да убия. Е, да, хубаво, нямам съвест. И какво от това? Повечето наистина успешни бизнесмени по света са на практика психопати. И не убиват хора, нали така? И на мен няма да ми се налага. Нека го докажа. Нека остана в това тяло, нека се докажа. Векс се смръщи. Какво? Искаш просто да си тръгнем? Дойдохме, за да ви намерим, вас, останките. И отново да ви затворим. Моля ви, отвърна Нунан. Мога да ви помогна. Другите не са тук. Продължиха напред. Ако ме оставите на мира, ще ви кажа на къде. И как да сме сигурни, че казваш истината. Да сте виждали други останки? Не сте, нали? Сами казахте, че повечето започват да убиват съвсем скоро, след като се вселят в нов гостоприемник. Но около не е имало убийства, понеже не са тук. Нещата този път са различни. Как различни? Нуна се поколеба. Аз съм единственият ти шанс да получиш онова, което искаш, рече Векс. Или ще говориш с мен веднага и ще ми кажеш всичко, което знаеш, или вадим уловителя на души и те затваряме под ключ. Дъркесата ни освободи, каза Нунан. Иска армия, готова да се спусне в атака, когато тя пожелае. Само че, само че нещата се промениха. Мнението ни за нея вече не е такова, както преди. Тя наясно ли е? Не, отвърна Нунан. Или поне не мисля, че знае. Но тя ни нареди да се скатаем за известно време, докато, нали се сещате, не и потрябваме. Затова всички се изнесоха. С изключение на теб. Минахме покрай това градче. Видях всичките тези хора. Не можах да устоя. Влязох в едно тяло и осъзнах, да, всъщност искам живот, без да поглеждам непрекъснато през рамо. Затова взех друго тяло, а накрая и това. Сарацен се намръщи. Този загубеняк ли е най-доброто, което успя да намериш? Не съм загубеняк. Аз съм треньор по бойни изкуства. Аз съм уважаван член на тази общност, успокой се, каза му Векс. Погледни ме. Имаш един шанс да останеш в това тяло. На къде са тръгнали другите останки? На изток. Това ли е? Попита Грейшас. На изток. Това ли е най-доброто, което можеш? Търсят достатъчно малко градче, което да завладеят, обясни Ноунан. Ще се заселят и ще чакат, но не знаеш къде има много градчета на изток от тук. Искаш да проверим всяко едно от тях? Наистина съжалявам. Не знам. Моля ви, какво ще правите с мен? Обитаваш тяло без разрешение, заяви Векс. Боя се, че ще се наложи да излезеш. Не. Не, моля ви, казахте, че ще мога да остана. Казахте го. Дей извади от пълтото си нещо, което приличаше на празно снежно през папие, а нунан се дръпна рязко назад. Това е нов и подобрен уловител на души, обясни Сарацен. Чайна Сороуз собственоръчно е издълбала върху него няколко символа. Усещаш ли притеглянето? Усещаш, нали? Чувстваш как те дърпа навътре. Нунан поклати глава. Вече се потеше жестоко. Не! Ъ -ъ. Не! Дей доближи уловителя и нунан се разкрещя. Гърлото му се поду. Флетчер забеляза мрака. Тъмните ногти... Тракащите челюсти, които се измъкваха от разината, остана Нунан. Останката се опита да се освободи и да избяга, да се хвърли към Грейшас, но беше уловена от гравитацията на кълбото, което я е всмука навътре. Веднага почерня. Нунан се срина върху стола си и започна да хърка. Векс вдигна ловителя на души и надникна вътре. Поне знаем, че подобрението на Чайна работи. Рече, сега ни трябват само още няколко хиляди от тези и сме готови. 17. Глас от мрака. Дръжте се за ръце, нареди Касандра, а Стефани се намръщи. Това беше нелепо. Да седят около някаква маса, да се държат за ръце и да се взират в трепкащата свещ. Това си беше жалък сеанс от жалко телевизионно шоу. От едната и страна беше гъри, а от другата – Касандра – срещу нея гледаше спокойното лице на Финбар Ронг. Зачуди се колко ли дълго щеше да се наложи да седят така. След няколко минути, брадичката на Финбар увисна и се опря в гърдите. Беше заспал. Отново. Стефани преглътна ироничната забележка, която и беше на устата. Ако кажеше нещо и прекъснаше каквото там по дяволите и да ставаше, вероятно щеше да се наложи да започнат от начало. Най-доброто, което можеше да направи, беше да чака, докато всички останали около масата не осъзнаят цялата тази глупост, с която. Валкирия, попита Касандра. Чуваш ли ме? Стефани се огледа предпазливо. Не беше съвсем сигурна какво да очаква. Може би да се появи призракът на Валкирия? Валкирия, отново се обади Касандра. Дай ми знак, ако можеш да ме чуеш. Нищо. Никакъв призрак. Никаква светкавица. Нито пък свеща изгасна. Нищичко, точно както бе предполагала. Чувам те, измънка Финбар, без да вдига глава. Стефани се намръщи. Тък му щеше да отбележи, че Касандрат не говори на него, когато той промърмори нещо друго, след което попита: А скълдагари, къде е скълдагари? Тук съм, обади се скълдагари. Вече бях започнал да мисля, че сме те изгубили. Остата на Финбар се изви в лека усмивка. Съжалявам, няма лесно да се отървете от мен. Стефани се облещи. Няма начин. Валкирия, какво можеш да ни кажеш за мястото, на което се намираш? Попита Касандра. Тук? Тук е тъмно. Отвърна Финбар. Студено. Финбар сякаше. Сякаш съзнанието му е на другия край, на някакъв мост. А вие сте точно отвъд. Вие представлявате някаква неясна светлина. А знаеш ли къде се намираш физически? Попита Скълдагари. Къде се намира дъркесата в този момент? Какво прави? Намръщената физиономия на Финбар се изкриви още повече. Експериментира, отвърна той. Експериментира с магия. Разширява уменията си. Когато е така, мога, мога да говоря. А тя не забелязва. Чакай малко, обади се Стефани. Спри за секунда. Как можем да сме сигурни, че наистина си Валкирия? Изобщо не ми говори, точно ти. Каза Финбар с метален глас. Последния път, когато се видяхме, ти се опита да ме убиеш. Скълдъгари, тя защо е тук? Стефани ни помага, отговори Скълдъгари. Не можеш да имаш доверие. Той не може да има доверие на теб, заяви Стефани, а гневът се надигна в нея. Финбар посочи с пръст право в лицето на Стефани. Млъкни, ръката му отново се стовари върху масата. Хубаво, както и да е. Ще се оправя с нея, когато си върна контрола. Та как да го направя? Касандра се наведе напред. Валкирия, ще се наложи да се концентрираш. Концентрирана съм. Не сега. Трябва да се приготвиш физически за онова, което ще се наложи да направим. А, каза Финбар. Как да го направя? Като слушаш и разбираш. Говорила съм с всеки един долавещ, с който си е струвало да говоря. И, макар и не съвсем убедителен, Смятаме, че има начин да изпъдим дъркесата от тялото ти, поне на теория. На теория някак не успява да ми вдъхне особена надежда, рече Финбър. Касандра се усмихна меко. Дикън Мейбъри има дарбата да пренаписва личностите. За да го направи, изгражда мисловни стени, гради коридори за мисълта и затваря всички аспекти на личността, които трябва да се скрият. Фундаментално реконструира архитектурата на съзнанието. Дори и Аргедион който също знае истинското си име, не е успял да мине през тези стени. Но ние не искаме да потискаме дъркесата, отвърна Фимбар. Искаме да се отървем от нея. А единствената причина, поради която Аргидион не е разбил стените, е понеже е в неведение относно собственото си положение. Дъркесата знае на какво е способен Дикан Мейбари, Касандра Кимна. Не се тревожи, целта ни все още е да се отървем от нея. Същината на това, което прави Дийкън, е, да раздели оригиналната личност на две, като създава джобна личност, която след това се изолира в страни. След като поработих с няколко мои приятели, вярвам, че мога да изолирам тази част и да я премахна от съзнанието ти. Стефани се намръщи. И къде точно ще я сложиш? Скалдъгари постави една стъклена сфера на масата. Уловител на души ще удържи същността на дъркесата така ефективно, както удържа и останка. Какво ще правим с нея след това? е разговор за друг път. Валкирия, единственото нещо, с което трябва да се занимаеш сега, е да се държиш с всички сили, щом долавящите се захванат веднъж за работа. Това го мога, отвърна Финбар. Няма да е лесно, каза Касандра. Подяволите, рече Финбар. Ще усетиш как мислите ти се разделят, обясни Касандра. Ще ти е трудно да се концентрираш, трудно да помниш. Но се налага трябва да се концентрираш върху нещо, дума, фраза, нещо за което да се държиш, докато изваждаме дъркесата от теб. Връбчето отлита на юг през зимата, моментално отвърна Финбар. Стефани чу веселото настроение в гласа на Скалдагари. Сега говореше малко по-бързо, с повече живец в думите му. Да, добре. Когато Касандра и другите долавещи се захванат с тяхната си работа, ще бъда с теб. А тази фраза ще ни свързва. Мига, в който ме чуеш да я казвам, ще се концентрираш върху нея, ще я повтаряш, ще излееш всичко, което имаш в тези шест думички. Не знам колко време ще отнеме целият процес, рече Касандра. Може да е минути. Може да продължи дни наред. Трябва да си подготвена за всичко. Та, кога ще го правим? Попита Финбар. Скоро, отвърна скалдъгари. Не мисля ще да ти казвам точно кога. Не искам дъркесата да долови нещо необичайно. Но се готви. Хубаво, каза Финбар. Това го мога. Добре. Искам да кажа, рисковано е де. Ами ако разбере какво съм наумила. Можеш само да се надяваш, че няма, рече Скалдъгари. А ние можем само да се надяваме, че ти наистина си Валкирия. Обади се Стефани. Иначе ние ще се окажем онези, хванати в капана. Финбар помълча, а после каза наистина не те харесвам. Намръщи се. Трябва да тръгвам. Твърде дълго говорих с вас. Скалдагари стисна ръката на Финбар. Ще се видим скоро, Валкирия. Финбар успя да докара усмивка, след което лицето му се изпразни от емоции. Миг по-късно изхърка, надигна глава и отвори очи, за да се огледа. Е, стана ли? Стефани дръпна ръцете си и ги скръсти пред себе си. О, да, стана, отвърна Скълдъгари. Беше непоносим. Стефани крачеше до него, докато вървяха по коридорите на обежището, а Скълдъгари направо не млъкваше. То не бяха вицове, не бяха историйки, редуваше самодоволство, арогантност и снисходителност, а най-лошото беше, че й обръщаше внимание. Мислех, че искаш да говоря повече, заяви той, когато забеляза колко е притихнала. Не може да става както ти искаш, Стефани не мога да си трая, когато се цупиш и да съм приказлив, когато на теб ти се дърдори. Нещата не работят по този начин. Аз не работя по този начин. Не се цупя. Е, значи правиш нещо на лицето си, което прилича на цупене. Сърдиш ли се? Може да се сърдиш. Сърденето е нещо като цупенето, само че по-страшно. Влязоха в асансьора, а скалдъгари натисна копчето за последния етаж. Вратите се затвориха с плъзване. Ама определено се мръщиш, продължи той, докато се движеха нагоре. Знаеш ли колко мускула са необходими, за да се намръщиш в сравнение с мускулите, които са нужни за една усмивка? Аз не знам. Съмнявам се, че някой знае. Какво представлява една усмивка в крайна сметка? Дали е само движение на устата, или участват и очите? И до каква степен се използва всеки от мускулите? Старите дрънканици. За това, как мръщенето използвало повече мускули от усмихването, са безкрайно досадни, освен ако, разбира се, не говорим за посланието между редовете, а като послание, то е чудесно, жизнеотвърждаващо нещо, което надминава всичко педантично като реалните, доказуеми факти. Дали не е възможно да се върнем на неловките мълчания, моля? Ние минахме отвъд мълчанието, Стефани. Вече сме на ново ниво. Мразя новото ниво. Искаш ли да те гушна? Попита Скълдъгари. Боже, не! Може би си права. Може би трябва да си запазя прегръдките за по-късно. Асансьорът спря и те излязоха. Приближиха се до една двойна врата, охранявана от черния секач. Скълдъгари почука, после кимна на секача. Здрасти! Черния секач не го удостои с вниманието си. Само исках да кажа, че ми харесва новият ти стайлинг. Продължи Скълдъгари. Мрачен е, нервозен. Не оставя много възможности за задълбочаване обаче. Това ми е единствената критика. Мина от сиво на бяло, сега на черно и така де. Какво друго остана? Предполагам, че можеш да пробваш в Шаренко. Можеш да изразиш подкрепата си за общностите на гейовете, лесбийките и транссексуалните. Се качат на дъгата, може би? Не. Твърде много ти идва. Не е твоето. Е, жалко. Скълдъгари спря да говори. Черния секач не мръдна и на милиметър. Скълдъгари заговори отново. Не знам дали знаеш, вероятно да, но хората тук са се навъртали на около стотици години и, е, случват се разни неща. Спри да се фиксираш върху някакви работи, които са без значение. Преследване на щастието, ето за какво е всичко. Само това ще ти кажа по въпроса. Няма проблем да си различен, понеже всички сме различни по един или друг начин. Ето на. Проповедта приключи. Искаш ли да те гушна? Вратите се отвориха. Преградки ли раздаваш? Попита Чайна. Само на онези, които имат нужда. Отвърна скъл да гари, влизайки навътре. Чайна надигна вежда. Някой май е в добро настроение. Не млъква, промърмори Стефани. Апартаментът на Чайна беше на най-горния етаж на най-високата кула на обежището. Бели стени и високи тавани. Беше празненство на добрия вкус, изкуство, култура, история, магия. Власт. Чайна затвори вратата зад гърбовете им. Да приема ли, че това добро настроение означава, че свързването с Валкирия е преминало успешно. Скълдъгъри се приближи до френските прозорци и погледна към Роархейван. Приеми, отвърна. И тя се съгласи с плана на Касандра. Съгласи се. Чайна се усмихна. Е, това е добра новина. Поради някаква причина, да види как последните събития разведряват, настроението на Чайна беше дори по-дразнещо от жизнерадостната веселост на Скалдагари. Стефани поне беше очаквала тази веселост, макар и частично. За да може долавещите да си свършат тяхната част, рече Стефани, ще трябва да задържим дъркесата на едно място поне за известно време, нали? Измислили ли сме вече как да стане, или просто се надяваме, че ще се препъне и сама ще падне, ама че отношение, каза Чайна. Смея да кажа, че е по-саркастична и от оригинала. Липсва и определена топлина, обаче, качество, което правеше Валкирия толкова скъпа. Не съм тук, за да съм топла, нито да ме харесват, заяви Стефани. Тук съм, за да спра дъркесата и да се прибера в къщи. Ще ни помагате ли с това или не? ъгълчето на устата на чайна леко се извина горе. Но разбира се, скъпа моя. Приеми извиненията ми, че ти губя времето със светски приказки. Вярвам, че мога да бъда от известна полза. Да, заведе ги до една голяма маса, отрупана с отворени книги. На едно открито място до ръба имаше журнал, в който беше изрисувана окръжност от символи. Имаше нахвърлени бележки в различни цветове, свързани с стрелки и подчертани за повече ефект. Изчисленията се изсипваха на съседната страница, като идея, която не може да бъде затворена в рамки. През последните няколко седмици прекарвах скъпоценното си време да проектирам капани, обясни Чайна. Този проект пред вас е кулминацията на работата ми. Би трябвало да вземе мощта на един магиосник и да я захвърли обратно срещу нея. Щом веднъж влезе в кръга, собствената сила на дъркесата ще се върне обратно към нея и ще я порази. Отнемайки силата й за 5 до 10 секунди. Понеже Стефани е единствената измежду нас, която няма магия и в този смисъл единствената, която няма да пострада от капана, предлагам тя да изиграе ролята на примамка. Флетчер Рен ще чака заедно с долавещите на сигурно място и когато дъркесата бъде поразена, Стефани ще деактивира капана, долавещите ще се телепортират и всичко ще завърши щастливо. Можем ли да сме сигурни, че дъркесата няма да се възстанови, докато те работят? Касандра изглежда уверена, отвърна скълдъгъри. Прекрасно! Цялото ни съществуване почива върху уверенията на едно хипи. До този момент не ме е подвеждала. Основното ми притеснение е този твой капан и дали ще сработи върху някого с могъществото на дъркесата. Чайна се усмихна. О, скъпи, нараняваш ме! Някога подвеждала ли съм те? Безброй пъти. Исках да кажа днес. Ами днес не. Не си. Не знам да си. Значи си имаме капан, прекъсна ги Стефани. Но нямаме идея как ще подмамим дъркесата вътре. Крейфан Сигнет все още се опитва да открие альтернативната реалност на Меволент и докато не стане, Ревъл не може да ни послужи за примамка. Нямаме нужда от него, каза Скълдъгъри. Дъркесата търси хесианския гримуар. Единственото, което трябва да направим, е да влезем в трезора и да се доберем до него преди нея. Трезора? Попита Стефани. Онзи под Дъблинската галерия на изкуствата. Онази с вампирската охрана? Съвсем същата. Охраната беше затегната, след като Валкирия и аз се вмъкнахме вътре преди 6 години, но не е нещо, с което да не сме в състояние да се справим. Стефани се намръщи. Но защо трябва да нахлуваме Нали сега ние сме обежището? Защо просто не нагласим един капан в галерията, дъркесата ще дойде и ние ще я хванем? Какъв е проблемът? Обежището няма юрисдикции в Трезора, отвърна Чайна. Няма да ни позволят да поставяме капани и не можем да заставим никого да отвори вратите за нас. Освен това, човекът, който притежава точно този гримуар, едва ли ще ни го предостави за временно ползване. Просто ще му обясним, че ни трябва. За да спасим света, рече Стефани. Кой ще откаже на такава молба? Чайна се усмихна. От векове се опитвам да се добера до тази книга като частен колекционер. Може да разгледа тази ми молба като опит да използвам новопридобития си пост, за да сложа ръка на всички малки красотички, на които съм хвърлила око, нещо, което никога, ама никога не бих признала. Така че се налага да пристъпим към известни нарушения на закона. Нахлуваме и открадваме гримуара. Преди Даркесата да има тази възможност, каза Скълдъгъри. Залагаме капана наблизо. Щом Дъркесата пристигне, Стефани взима гримуара и я въвежда в кръга. Долавящите разделят валкирия от дъркесата и смуква дъркесата в уловителя на души. Никой не е ранен, никой не загива, а дъркесата е заключена за винаги. Някакви въпроси, Стефани вдигна ръка. Как ще деактивирам капана? Лесно е, отвърна чайна. NJ ще ти покаже. NJ? Не ти? За съжаление, няма да мога да присъствам, отговори Чайна. Но ще изпратя NJ и още двама от най-добрите ми ученици и, повярвай, ще разполагат с пълни инструкции какво да правят. Самата аз бих отишла, но все още не съм имала възможност да тествам капана, така че не знам дали ще сработи и не мисля ще да умирам, ако не работи. Някакви други въпроси. Не. Чудесно. Имам добро чувство за довечера. Планът е добър. Няма вероятност. Просто никаква вероятност нещо да се обърка. Тя отново се усмихна. Абсолютно никаква. 18. Ирландски диалекти и гърлени говори. Зимата е дошла, денят е муден и студен, а Дани е в склада и подрънква на китарата си. Очука на шест струнка, която има от 14 годишен. Вдъхновен от Стефани, напява с Пансил Хил на Д. Дъблинърс. Свири лекичко, така че да може да чуе звънчето при входната врата. И когато то звънва наистина, оставя китарата и излиза да поздрави евентуалния клиент. Двама всъщност. При стелажа с писанията стои висок възрастен мъж с гръб към Дани. А на тезгяха го очаква един по-млад, по-нисък и по-дебел човек. Има черна козя брадичка, която неуспешно се опитва да прикрие две еднакви бенки – едната на горната устна, другата на брадичката. Оредяващата му коса е дълга и здраво стегната в конска опашка. Изглежда сякаш би се чувствал доста по-удобно и раздърпана тениска на Блек Сабат. Но ето на, напъхан е фриза и вратовръзка като намусен ученик, нагласен за църква. Продавате ли отрова за мишки? Е първото нещо, което казва. Боя се, че не, отвръща Дани. Но имаме репеленти за плъхове, които работят на свръхзвукова частота, щом имате проблеми с гризачите. Дебелакът обмисля предложението като дъвче устната си. Продавате ли ножове? Канцеларски да. А ловни? Не. Хубаво. А продавате ли чукове? Имаме няколко, отвръща Дани. От другата страна на рафта зад вас. Дебелакът дори не поглежда за трамо. Обикновено този тип баламосва не го правят децата, за да отвлекат вниманието на Дани от кражбата, която се случва в друга част на магазина, но единственият друг присъстващ е старецът, а той си стои на добре видима позиция. Продавате ли пистолети? пита дебелакът. Не, отвръща Дани, а космите на Тила му вече започват да се изправят. Жалко, заявява дебелият. Обичам пистолети. Не го казва заплашително всъщност го казва с някакъв копнеж, почти като въздишка, но в дълбините на съзнанието на Дани започва да расте някакво чувство, разраства се бързо и избоява. Дебелакът има бостански акцент. Доста отдалеч идва за чук и отрова за мишки. Само с един тезгях помежду им, Дани има възможност да разгледа нездравия тен на кожата на мъжа и да забележи различните петна по зле завързаната вратовръзка, стегната толкова здраво, че плътта се излива над тлъсти вълни изпод яката на ризата. Мога ли да пи помогна с още нещо? Пита Дани, като има предвид, вече можете да напуснете магазина ми. Много благодаря. Но дебелият не схваща намека и си остава на място, а очите му бавно се движат по рафтовете на стените, отрупани с стоки. Преди да се спрат на нещо, което предизвиква интереса му, продавате катинари. Да, продаваме, отвръща Дани. Желаете ли един? Дебелият поклаща глава. Имаме си всичко, което ни трябва. И вериги ги също. Само отбелязвах факта, че имате. Това е... Не означава, че възнамерявам да си купувам. Разбира се. За пръв път очите на дебелака срещат тези на Дани. Усещането не е никак приятно. Не бива да избързвате толкова с желанието си да ми продадете нещо. Ето това е проблемът на тази държава, разбирате ли. Това е проблемът на Америка. Всеки се цели в номер едно. Всеки е сам за себе си. Толкова нетърпеливи да ме разделят с парите ми. Ако в този миг се гътна от сърдечен мудър, едва ли ще се замислите преди да преровите портфейла ми и чак тогава ще се обадите на линейката, нали? Съжалявам, отвърна Дани. Посочихте катинарите. Схванах това като интерес от ваша страна да си купите един. Не ви ли казах току-що, че си имам достатъчно катинари? Какъв сте, такъв глупав ли сте? И последната капка любезност от Дани се изпарява. Ще се наложи да ви помоля да напуснете магазина ми. Дебелакът се изцъкли. Какво? Ти започна това. Ти се опита да ми вземеш парите. Клиентът винаги е прав. Да си чувал за това? Клиентът винаги е прав. Ти беше глупав и тъп и егоистичен и какво? Нямам право да те порицая за това ли? нямам право да защитя нормалните ценности на приличието, напуснете или ще се обадя в полицията. Полицията вряка вече дебелакът, а лицето му добива тъмно-червен цвят. Ти си този, който е в грешка. Аз съм жертвата в случая. Обади се в полицията. Хайде, давай, направи го. Нека те преценят, кой е потърпевшата страна. О, вече не си толкова снаперен, след като разкрих малкият ти блъв, ще напуснете или не. Устната на дебелия се извива неприятно. Е, какво, не искаш да правя сцена пред всички тези клиенти ли? За какво говорите? Единственият човек тук е приятелят ви. Кой този ли? Отвръща дебелият. Никога не съм виждал този господин през живота си. Тък му в този момент старецът се обръща с усмивка. Лицето му е интересна плетеница от линии и бръчки, гъсто набраздени около най-забележителните белези на чертите му. Голям нос, малки, умни очи, тънка широка уста. Косата му е бяла и пада от нашарения му скалп на кичури. Има нещо хищническо у него. Тръгва напред с маршова стъпка, като се движи изненадващо гладко за някой на неговата възраст. А възлестите му ръце стоят притиснати от страни. «Моля да ми простите», започва той. Но нямаше как да не дочуя този оживен дебат от мястото, на което бях застанал, докато се възползвах от стелажа за списание. Ако ми позволите да се намеся в духа на незаинтересован, наблюдател и странник и за двама ви, бих предложил мнението си, че в корена на това несъгласие стои едно простичко недоразумение. Мога ли да науча имената ви, уважаеми господа, така че да мога по-добре да посея семената на спокойствието и братството? Казвам се Джеремая Олу, отвърна дебелият, застанал в леко по-изправена стойка. Идвам от Бостън, в Масачузетс, регионът известен като Ню Ингланд. Същинско удоволствие е да се запозная с вас, Джеремая Олу, казва старецът. И позволете да отбележа какво необичайно фамилно име притежавате. Моята фамилия, Гант, също е до известна степен рядкост. Произлиза от малко градче в малка страна в Европа. Но, както може би успявате да прецените отговора ми, отдавна съм се заселил в Средния Запад, по-конкретно в Сейнт Луис, а това е в Мисури. А вие, млади човече, мога ли да науча нещо и за вас? Дани гледа и двамата. Аз съм Дани, отвръща. Чакат, но той не предлага допълнителна информация. Старецът Гант се усмихва още по-широко. И откъде идвате, Дани? Местен ли сте от Ми и Крич? Да трябва да е било прекрасно да растете в такава живописна среда. Аз самият не съм виждал град чест такъв естествен чар. А вие, господин Уолу, и аз не съм. Значи сте живели тук през целия си живот, така ли? Обръща се Гант към Дани. Наблюдавали сте от пътуванията и завръщанията на вашите приятели и съседи. И след като това всъщност е универсалният магазин, разположен на главната пътна артерия, се съмнявам, че нещо или пък някой би могъл да обягва от вашия взор твърде дълго, нали така? Дани го чака да стигне до същината. Осмелявам се да твърдя, че чувате страшно много акценти, нали? Казва Гант. Акценти и диалекти, и ирландски наречия, и гърлени говори. А кой е любимият ви? Имате ли си такъв? Аз лично винаги съм бил пристрастен към шотландския акцент. Начинът, по който го завъртат онова «р», а вие, драги Дани, момчето ми, имате ли свои предпочитания? Всъщност не. Не. Нямате, любим. Ами вие, господин Лоло, или да ви наричам Джеремая? Настоявам да ме наричате така, отвръща Джеремая. И бих казал, ако ме питаха, а вие го сторихте, че от всички възможни говори на света, ирландският ми е най-любимият, нищо, че съм момче от Бостън. Гант плясва с ръце. Ирландски. Да, от тези красиви ритми и тези меки. Та-та, всяка дума е събитие сама за себе си. Познавах един ирландец някога. Можеше да продаде на краставичар краставици, както се казва в поговорката, и всичко това благодарение на онзи негов акцент. Какво мислите за ирландския акцент? Дани, Дани с всички сили се старае да запази неутрално изражение. Нямам мнение за него. Нямате, възкликва Гант. Е, момчето ми, в такъв случай трябва да послушате някой ирландец да говори, за да си съставите такова. Какво сме ние без нашите мнения, в крайна сметка? Кога за последно чухте някой ирландец да говори? Ганд го гледа целият. Усмивка, докато веждите на Джеремая са надигнати леко във въпросително изражение. Май, когато последно гледах филм, слиям Нисън, отвръща Дани. Ганд пренебрежително махва с ръка. Филмите не се броят. Истинският живот, ето това е истинският опит, който си заслужава да трупаме. Кога за последно чухте ирландец да говори на живо? Преди години, отговаря Дани. Вероятно, когато живеех в ЕЛАИ. Не си спомням добре. Усмивката на Гант посърва леко. Ясно, и тук наоколо няма ирландци, пита Джеремая. Дани клати глава. Никакви ирландски момичета, продължава Джеремая. Ирландски жени сигурен ли си? Ми и Крич няма какво толкова да предложи, обяснява Дани. При нас не се преселват много хора. Обикновено се изнасят от тук. И казвате, притиска го Гант, че няма ирландци. Ма не. Е, това е странно. Очаквахте да има ирландци ли? Пита Дани. Очаквам една, отвръща Гант. Моя приятелка. Всъщност племенницата ми. Стъмна коса. Висока. Хубава от типа момичета, които не забравяш. Как се казва? Гант отново се усмихва. Благодаря ви за отделеното време, Дани, но трябва да тръгвам. Джеремая, да ви предложа превоз, това би било страшно мило от ваша страна, отговаря Джеремая и се влачи подир стария господин, докато онзи излиза от магазина. Двамата напускат, звънчето издранчава и нахлува тишината. 19. Аз и тя. Стефани се окапа с ладоледа по тениската и направи физиономия. Ох, трябваше да ти взема лигавник! Измърмори скълдъгари, привеждайки се покрай нея, за да погледне отново през прозореца на кафенето в Дъблинската галерия на изкуствата. Лицето от фасадната му татуировка беше красиво и гладко избръснато. Там вън, отвъд прозореца, Дъблин беше пълен нощен режим. Хората се изсипваха от един бар, за да се наблъскат в следващия никой не обръщаше внимание на елегантната, осветена галерия на изкуствата и изисканата минималистична градина, защитена от висока ограда от вито желязо. Оградата беше нова. Май не трябваше да си взимам сладолет, заяви Стефани след малко. На практика все още е зима. Тук защо изобщо продават сладолет в фунийки посред зима? Вероятно, защото има хора като теб, които ще си го купят. Кафенето беше топло и тихо до касата стоеше едно оттекчено девойче и четеше списание. Почти беше време да затварят. Стефани се изправи, метна сладоледа в кошчето и взе да бърше тениската си с салфетка. Беше се окапала и по якето, но това не я тревожеше. Едно забърсване и веднага изчезна. Тръгна да се връща на масата, но спря загледана през стъклената преграда на вратата. Ей, сега ще те глубят, рече. и веднага скочи, Сложи си шапката и излетя навън. Охилена, Стефани го последва при мъжа, който стоеше до Бентлито. Пътният полицай вдигна очи. Това вашата кола ли е? Да. Отвърна с Пътният полицай кимна. Много добре, много добре. Но не можете да паркирате тук, нито денем, нито нощем. Не бях наясно с това. Ето там има знак. Не смятах, че се отнася за мен. И защо да не се отнася за вас? Скълдъгари наклони глава. Понеже съм специален. Не ми пука за колко специален се смятате, но сте паркирали в забранена зона и за това подлеж. Тук сме по специална полицейска задача. Пътният полицай присви очи. Вие сте от гарда звезда? Ще се наложи да ми представите някаква идентификация. Звезда е гарда Сиоцхана. Гарда Шиксана, в превод от ирландски пазителят на мира – официално наименование на полицейските сили на Република Ирландия. Бел Пере, ние сме под прикритие, рече Скълдъгъри. Това е много важна тайна операция, която застрашавате само като говорите с нас. Отвори сакото си. Ето, вижте, имам оръжие. Аз съм разследващ инспектор, аз. А това е партньорката ми, детектив тя. Полицаят се намръщи. Тя, аз, рече Стефани. Той, не аз, поясни Скълдъгари. Тя. Аз, потвърди Стефани. Вие, попита полицаят. Да, отговори Стефани. Простете, но коя сте вие? Стефани го изгледа. Аз съм тя. А той е аз. Ясно ли е вече? Хубаво. А сега по-добре да се махнете по-бързо, преди да сте предсакали прикритието ни. Имат снайперисти. Полицаят се извъртя, оглеждайки покривите. Снайперисти, не се оглеждайте, Прошепна Стефани. Искате да ни избият ли? Махайте се от тук. Бягайте, но нека не изглежда, все едно бягате. Полицаят се отдалечи бързо-бързо ококори очи, като преминаваше от скоростно ходене в паникосано подтичване. Добра работа, похвали Скълдъгъри. Благодаря, отвърна Стефани. Та, може ли вече да влизаме? Скълдъгъри погледна джобния си часовник. Е, след като си толкова нетърпелива, не виждам защо не. Хайде, идвай! Приближиха се към желязната ограда и се огледаха, уверявайки се, че никой не ги гледа. Ти пази, рече скалдагъри и се издигна от земята. Стефани напъха ръце в джобовете и направи всичко възможно да изглежда нормално. Усещаше успокояващата тежест на скиптера в раницата, която приспиваше тревожността във връзка с онова, което предстоеше да направят. Помагаше. Доста. Минута по-късно, Повей на вятъра я отдели от земята. Тя мина над оградата и се приземи на тревата до скалдъгари. Обезвредих камерите и външните детектори за движение, обясни той, докато тя го следваше през градинската част към стената на галерията, където се спотеяваха сенките. Та, как викаш, ще влезем? попита Стефани. Последният път беше през обърлихта. Ще откъснем страница от книгата на Били Рей Сангуайн, отговори скалдъгари докато прилепеше двете си ръце плътно към стената. Стефани се намръщи. Стига бе. Ще се опиташ да. Стената се пропука, а хиляди дребни цепнатини се отвориха и се разпръснаха надолу. Така значи, промърмори скалдъгари. Това или ще е много яко, или ще е страшно тъпо. Той набута ръката си в стената и продължи, докато не беше вътре до лакътя. Е, попита Стефани. Той я изгледа, все още съм цял. Хващай се. Веждата на Стефани сама се изви. А, не, не мисля. Нямаме време да спорим. Че кой спори? Задавам логични въпроси. За пръв път ли правиш това? Всъщност от известно време развивам този аспект от елементалната дисциплина. Умението на Сангуайн е просто съсредоточаване върху земната магия, в крайна сметка, така че си рекох, що пък да не мога и аз да постигна същите резултати с малко работа. А, да, много интересно, само че това ли е първият път, в който се опитваш да минеш през стена? Той се поколеба. Ами всъщност, не. Опитвал си и преди. Да, успя ли? Стрикно ли да се придържаме към фактите? Още едно колебание. Не, може да се каже, че позаседнах. Позаседнал си в стената? попита тя. И за колко време? Ами за няколко минути. Половин час. Абе най-много един час. Може и два да са били. Или един ден. Помниш ли онзи ден, когато се обадих на Валкирия и казах да си вземе свободен следобед? Да, тогава бях заседнал в стената. Само че излязох, де. И от тогава не спирам да работя по въпроса. Така че, давай, Стефани, хващай се. Аз ще почакам тук. Много благодаря ако не рискуваш, няма да спечелиш. Бързата работа, срам за майстора. Валкирия щеше да ми се довери. Тя го изгледа, докато той стоеше със свободната си ръка, подадена към нея. После въздъхна. Ако ме заклещиш в стената, сериозно ще ме вбесиш. Записано в протокола. Тя го хвана за ръката, а той я придърпа към себе си. Тя стисна очи, а в следващия момент минаваше през нещо студено и ръбесто. Острите ръбове я драскаха от всякъде по цялото тяло. Болката беше непоносима. Тътенът беше силен, сякаш огромни камъни стържеха един в друг. И после внезапно се озова навън, залитайки в свободното пространство. Отвори очи, за да види неясните очертания на вътрешността на галерията след работно време. Ето на, прошепна скълдъгари. Казах ти, че мога да го направя. Звучиш изненадано, отвърна му и тя шепнешком всъщност съм смаян, заяви той и продължи напред. Минаха през една зала с картини, а дагари обработваше въздуха, така че да заглуши стъпките им. Щом стигнаха до ъгъла, той надникна пръв, после се обърна към нея и вдигна пръст до устните си. Тя кимна. Той надникна отново и направи знак да го последва. Тя тръгна напред. Последва движение в мрака в края на широкото помещение, което беше свързано с това. Тя зърна алабастрова кожа. Някой, нещо почти на четири крака. Голо главо. Голо. Големи черни очи. Оста, която не можеше да се затвори, заради множеството остри, неправилни зъби в нея. Ръката на скалдагари се сключи около китката на Стефани и тя видя още един вампир. И още един. Мястото гъмжеше от вампири. Тя и скалдагари се отдръпнаха на такова разстояние, че да не бъдат чути. Изглежда са наели повече охрана, откакто бяхме тук за последно, рече той меко. Може и да е малко по-сложно, отколкото очаквах. Избраха друг маршрут и се качиха безшумно по едно стълбище, като скъл да гари водеше, разчитайки въздуха наоколо. Стигнаха до тъмното кафене, минаха между столовете, които бяха обърнати върху масите в мрака. Отляво на масите имаше балкон, който гледаше към изложените в залата долу картини. Надникнаха отгоре. Трезорът беше в дъното на един тесен коридор в стабела, само за служители. Стефани виждаше знака от мястото, на което бяха застанали. Скалдагари и кимна, и тя прехвърли единия си крак над парапета на балкона, после и другия и се подпря на място, готова да скочи. Скалдъгари едва се издигна във въздуха, прелетя над балкона и се спусна надолу до ниво, на което Стефани, да може да обгърне врата му с ръце. После се понесоха ниско, токунат изложените предмети и кацнаха меко пред знака само за служители. В края на този коридор имаше дървена врата подсилена с метал. Скълдъгъри се залови да разбива ключалката, докато Стефани стоеше на стража. Не минаваха никакви вампири. Тя се промъкна до скълдъгъри, когато падна и последната преграда, и двамата прекрачиха прага. Скълдъгъри затвори вратата за тях, възможно най-леко и штракна с пръсти. Водена от светлината му, тя го последва надолу по стълбите. Беше студено тук долу. Студено и зловещо. Минаха покрай половин дозина врати, всяка от които беше гравирана с уникален герб. Някога ще си върнеш ли отново фамилния герб? Попита тя, като гледаше да не вдига много шум. Сега не му е времето, Стефани. Мисля, че трябва да си го върнеш де. За Бога, нали спаси света. Това би трябвало да плати дълга ти за всички злини. Които си сторил. Ето това му е проблемът с изкуплението, отвърна слдъгари. Ако го търсиш, може и никога да не успееш да го откриеш. Ами аз пък мисля, че семейството ти би се гордяло с теб и смятам, че би се гордяло още повече, ако си върнеш герба. Ето това търсим, прекъсне слдъгари. Гербът на тази врата беше дърво и падаща светкавица. Сменяш темата. Да, представи си, отвърна той и протегна двете си ръце. Въздухът се задвижи надолу по тесни пролуки, които тя не виждаше, но чуваше леките звуци, като мишки под дървен пот. Последващ тракване и врата се отвори. Влязоха бързо с кълдъгари затвори зад тях и светлината лунна. Помещението беше тясно, с две стени покрити, с депозитни касети от пода до тавана, а всяка касета беше запечатана с символ върху ключалката известно време Скълдъгъри не продума. Когато най-сетне се обади, не прозвуча много окоръжаващо. По дяволите, Стефани пристъпи напред. Това са много котии. Десет вертикално и колко са тези 50 хоризонтално? Поне 500 касети от всяка страна. Имаме ли време да отваряме всяка една? Изведнъж въпросът с времето стана крайно нерелевантен, отвърна Скълдъгъри. Тези ключалки не могат да бъдат разбити, а дори да могат, всяка котия има аларма, която ще извести вампирите в момента, в който се опитаме да я отворим. Трябва да съм честен в този момент. Това не го очаквах. Стефани рече, наели са повече вампирска охрана след последното ви нахлуване тук. Някак си е разбираемо да са затегнали и вътрешната охрана в трезора. Всяко действие си носи последствията, нали така? Онова, което си правил, когато за пръв път срещна Валкирия, сега ти се връща, 6 години по-късно. Карате да се замислиш какви ли последици ще предизвикат днешните ти действия след още 6 години. Ако не се доберем до гримуара, се съмнявам, че ще има нужда да се тревожим за това. Скълдъгари за барабани скокалчета по една от касетите. Хубаво тогава. Искахме да свършим работата тихо, така че никой да не забележи. Това вече не е опция. Така че хващаме мегафона. Какво предлагаш? Предлагам рече Скълдъгари, да насочиш скиптъра към касетите и да взривиш вратичките. Възможно най-много и възможно най-бързо. Стефани се нахили и извади скиптъра от раницата. Само не се цели директно в тях, предупреди я Скълдъгари. Цели се леко потъгъл. Един директен удар вероятно ще изпържи всичко вътре в котиите, а не само повърхността. Стефани кимна. Ще се опитам. Алармите ще привлекат вампирите каза Скълдъгъри. Вземем ли гримуара, правиш дупка в далечната стена. Ако не греша, тя трябва да ни отведе до залата с ръкописите. Опитай се да не разрушаваш нищо там. Всичко е адски ценно. Вратата от дясно ще ни отведе обратно до главната изложбена площ. Ще трябва да се издигнем нагоре, на покрива. Последния път, когато бяхте тук, Валкирия трябваше да скочи от покрива. Но тогава не можех да летя. Сега мога така, че всичко ще е точно. Сигурен ли си? Попита Стефани. Вампирите са бързи. Вампирите са надценявани. Веднъж ги нарече най-ефективните машини за убиване на планетата. Е, не са чак толкова скорави. Готова ли си? Тя пусна въздишка. Защо не, подяволите? Така те искам. Стефани извади скиптера от раницата. Сега, каза Скълдагари. Черна светкавица превърна групичка с туманени котии в прах завиха аларми, а скълдъгари замахваше с ръка. Целият прахоляк прелетя въгъла на стаята и скелетът провери съдържанието. Продължавай, извика. Стефани стреля отново и отново, поддържайки плита къгъл, за да избегне разрушаването на съдържанието на котиите. Пръхът се виеше насред тясното помещение, а отвъд воя на алармите, Стефани чуваше бясното суетене и стъргане пред вратата. Намери го, извика скълдъгари, изваждайки дебело томче с кожена подвързия от купчинката прах. Стефани се извъртя, за да може той да го пусне в раницата на гърба и след което стреля по отсрещната стена. скалдагъри тръгна пръв, а тя го последва, кашляйки препъна се в една стъклена витрина, в която бяха изложени три извити старинни страници. Скалдагъри я хвана за китката и двамата побягнаха нагоре по някакви стълби обратно в главната зала на галерията. Израмжаване някъде от дясната им страна. Стефани тъкмо щеше да изкрещи предупреждение, когато я вдигна въздушна струя и я запрати с трясък на балкона. Успя да се задържи на ръба и продължи да се търкаля, като успя да мерне с да който се обръщаше, за да застане лице в лице с един натъкуващ вампир. После се удари в земята лошо и за рога, докато се преобръщаше. Скочи и се изправи. Ако се включеше алармата и ако се разделяха, Планът беше Стефани да се качи на покрива. Е, добре тогава. Просто трябваше да намери стълбището, което води нагоре и ще е. Космите на Тила и се изправиха. Зад нея имаше нещо. Стефани побягна точно в мига, преди вампирът да се хвърли върху нея. Извъртя се тичайки и стреля с скиптера, но вампирът се движеше твърде бързо. Прехвърляше се по сенките, събаряйки маси и столове от пътя си. Стефани спря да се опитва да го вземе на прицел и вместо това взе да се стреля пред себе си, а черната светкавица обърна на прах част от стената отпред. Тя мина през дупката, хвана прекия път през следващата стена, както и през следващата, след което вече препускаше нагоре по някакви стълби, разрушавайки онези, които вече бяха зад гърба и. Успя да стигне върха преди цялото нещо да се сгромоляса, и сякаш цялата сграда ревеше срещу й. Надник назад гърба си, със смелата надежда, че падащите от ломки са повлекли и хванали вампира в капана си. Но той изкочи от разрастващите се облаци прахоляк, забеляза я и изръмжа. Стефани продължи да тича, откри вратата и изкочи на покрива. Вампирът я последва. Тя се отдръпваше, пропускаше мишената с всеки изстрел на скиптера, и вампирът налетя. А тя отскочи назад, и пусна изстрел по онази част на покрива, където току-що бе стояла. Вампирът пропадна надолу, изчезна от поглед, а Стефани се тръщна по гръб, позволявайки си миг, почивка, за да си поеме дъх и да си събере силите. Сетне седна, изправи се и изтръска пръха от косата си. Надникна в дупката на покрива и истина. Ноктите на вампира стискаха ръба. Съществото се изстреля нагоре от дупката, а Стефани се обърна, и побягна към края на сградата. Скочи и литна към едно дърво, стягайки се да посрещне удара, само че нещо се блъсна в нея. Нечи ръце се вкопчиха в тялото й и я понесоха в дива спирала към небето и над града, а улиците под нея се превърнаха в размазани светлинни потоци. Ръцете, които я държаха, бяха топли и силни, ръце от плът и кръв, не кости, не скал да гари. Тя вдигна поглед, за да срещне ослепително усмивка. Привет, привет, рече Даркесата и я е хвърли. 20. Доставка по домовете. След като Гант и Джеремая напускат магазина, Дани брои до 60, после пристъпва в ледения въздух и поглежда нагоре и надолу по улицата. Не ги вижда. Връща се в топлия магазин и застава зад тезгяха. Дава си половин час да постои така, после пълни две пазарски турби. Надява се, Стефани, да няма нищо против да си получи покупките в сряда вместо в четвъртък. Решава, че няма, не и когато й обясни истинската причина да се появи. Затваря рано, слага турбите на предната седалка до шофьора и се влива в потока на движението. Ако някой се опита да го проследи, ще се загуби в лудницата на родителските коли, обсъдили училището след края на часовете. Поне се надява на това. Започва да вали. И той осъзнава колко е студено. Пуска парното до дупка и напуска града, отправяйки се на север, като част от трехава колона от коли и пикапи. Един по един автомобилите свиват постесняващите се отклонения, докато не остава само Дани и още една кола, която той следи в огледалото за обратно виждане. Вече е тъмно, а Дани бавно взима една извивка на пътя, след което забързва на правата отсечка, но когато светлините отзад изчезват. Забавя малко и продължава да кара, докато чистачките размазват снежинките на малки триъгълници по предното стъкло. Не знае какво всъщност бе очаквал, когато си представяше някой наистина да попита за нея. Беше очаквал журналисти, може би фотографии или Ченгета, може би ФБР или Маршалската служба или някой си там. Не беше очаквал старец и дебелак. Не беше очаквал угрозата, която носеха със себе си. Не за пръв път се чуди по отношение на Стефани, за това коя е и какво е направила. Може би днес тя ще му каже. Надява се, че няма да се налага да го убива след това, наближавайки отбивката за нейната ферма, Дани по случайност хвърля един поглед, през страничното огледало изърва нещо, което проблясва в снега зад него, нещо лъскаво и тъмно. Изпсува, еднократно и грамогласно, задърпва волана. А колата се движи за кратко на зигзаг, преди да си върне контрола върху нея. Подминава завоя към къщата на Стефани с изпотени длани и пресъхнало гърло. Бяха изключили фаровете. Само това бяха направили. Бяха изключили фаровете и той почти ги беше завел право при нея. Почти Дани продължава да кара, а мозъкът му е абсолютно замръзнал. Какво се случва сега? Ще кара докато не му свърши бензинът или докато не свърши пътя? Какво ще стане, когато осъзнаят, че кара безцелно, ще го принудят ли да отбие и да спре? Какво ще му сторят? На какво са способни? Ще го наранят ли? Не знае, не може да знае, но го усеща. Усеща се сигурен, че ще го наранят. Един старец и един дебелак. Млад е, в по-добра форма и от двамата, но до сега никога не се е бил през живота си. Нито дори в училище. Не е създаден за физическа конфронтация. Няма представа какво да прави. Рови в джоба и изважда телефона си. Няма сигнал. Отново изпсува. Но този път тихо, сякаш не иска да го чуят. Дали имат оръжия? Дебелият Джеремая го беше разпитвал за ловни ножове и пистолети. Обичам пистолетите. Дани няма пистолет. Може би има един крик в багажника, но с това като че ли се изчерпват оръжията, с които разполага. В жабката няма нищо, освен карти и празна чаша за кафе в държача за напитки. В турбите има няколко пържоли пилешки гърди и малко зелени, както и безалкохолни и дози на други безполезни неща. Би могъл да метне пазарските чанти по тях, когато го нападнат, но не му се струва, че ще е особено ефективно. Тогава му хрумва една идея. Продължава да кара още няколко минути и забавя ход, когато стига до един завой. Хваща по-малкия път отляво, като се опитва да шофира така, сякаш всичко си е нормално, а колата подскача всеки път, щом пропадне в дупка. След около минута, две, спира пред една стара хижа, излиза и вади пазарските чанти от колата. Не бърза изчаква да види с крайчеца на окото си как черната кола се приближава бавно през кръжащите облаци сняг и кръпки мрак. Когато е убеден, че го виждат, Дани отива до входната врата и почуква. Чука отново. О, Боже, моля те, нека си е вкъщи, нека си е вкъщи, нека си е... Вратата се отваря. Еди Саливан го гледа подозрително. На стареца му отнема кратък миг да разпознае Дани извън декора на магазина. Здравейте, господин Саливан. Поздравява Дани с ярка усмивка. Реших, че може би имате известни проблеми да стигнете до града с целия този сняг и прочее, та реших да дойда и да ви доставя някои основни продукти. Еди надниква в турбите. Нищо не съм поръчвал. Знам, отвръща Дани. Просто се държа добросъседски. Еди дъвче усна. Не съм го поръчвал това, тъй, че няма да го плащам. Дани Кима. Звучи ми справедливо. Може ли да вляза? Еди изръмжава, но се отмества и позволява на Дани да влезе, след като изгазва през снега. Той поставя турбите на масата и веднага отива до прозореца, като се уверява, че не докосва пердетата, докато наднича навън. Черната кола бавно преминава покрай хижата с все така изключени фарове. Стар модел е Кадилак, ако се съди по вида му. За кратко зърва бледото тлъсто лице на Джеремая, притиснато към прозореца на навигаторското място и вторачено в хижата, преди кадилакът да направи обратен завой и да се върне там, откъдето е дошъл. Значи той ще си стане редовна практика, а? Пита Еди. Да правиш доставки? Дани се обръща и го вижда как рови из турбите. Просто изпробвам да видя как ще потръгне за сега го приема и като еднократен случай, докато не ще го приема, казва Еди. Служба за доставки. Само, че другия път гледай да няма чак толкова от проклетата зеления или дамски продукти за хигиена. О, да, вярно. Стой тук. Ще ти направя един списък. И тори още бирички. На Еди Саливан му трябват 10 минути да надращи нечетлив списък на гърба, на смачкана касова бележка, след което Дани се връща в изтиващата с бързи темпове кола. Отново по скапарното, бавно потегля обратно към цивилизацията, но този път кара на изгасени фарове. Нито следа от черния кадилак. Хваща отбивката за фермата на Стефани, спира при портала, изкача навън и тича към Интеркума. Натиска го и чака, застанал на място с добра видимост, за да може камерата където и да се намира да го види. След мигове портата се отваря и той влиза вътре с колата. Стефани вече го чака, застанала на топлата светлина на входната си врата, когато той спира пред къщата. Носи дънки, бутуши и тежък, няколко размера по-голям пуловер. Косата й е стегната отзад. Дани излиза навън и хуква към нея. Надявам се, ме нямаш нищо против покупките ти да пристигнат ден по-рано. Казва. Нямаше да имам. Отвръща тя. Ако ги беше донесъл той свежда поглед към празните си ръце. О, да! Вече ги дадох на друг. На Еди Саливан. Съжалявам. Не се тревожи за това. Сигурна съм, че ще се зарадва на дамските превръзки. Хайде, влез вътре, не стой на снега. Той избързва навътре, тя затваря вратата, а Ксена надига глава от мястото си до припукващата камина. Когато вижда, че е просто Дани, отпуска глава и пак си ляга. На до нея има захвърлено на една страна одеяло и книга с меки корици, оставена отворена с страниците надолу върху облегалката. Всичко наред ли е? пита Стефани. Всъщност не съвсем, казва Дани и се обръща към нея. Двама мъже дойдоха в магазина да разпитват за теб. Никакви окръглени зеници, нито увисващи челюсти. Стефани нито пребледнява, нито прави олюляващи се крачки назад. Просто си стои и кима, изчаква един миг, след което пита. Какво казаха? Влязоха, като се преструваха, че не се познават. Имаха си, имаха си. Някаква такава изработена схема. Един по-пълен мъж с опашка, който каза, че името му е Джеремая Лоло, и един старец, който се представи като Гант. Не съм ги чувала, казва Стефани. Продължавай. Влязоха и Джеремая взе да пита дали продавам отрова за мишки или ловни ножове или пистолети. Каза нещо от сорта, че вече си имал катинари и вериги. После се приближи Гант и започнаха да коментират откъде са Родом и за любимите си акценти и ме попитаха дали не съм чувал наскоро ирландски акцент от някого и дали познавам ирландки, които да са в града. Казах, че не. Благодаря ти. Изглеждаха изненадани. Изчаках малко, после тръгнах насам, но те ме проследиха. Затова си отишъл при Саливан, казва Стефани. Дал си му моите продукти, за да ги отклониш от следата. Умно. Ако бях умен, изобщо нямаше да ги доведа в тази посока. Сигурен си, че не са те проследили до тук. Доста сигурен. Стефани отклонява поглед, обмисляйки ситуацията, после се обръща и влиза в съседната стая. Дани се колебае и бавно тръгва след нея, като прочиства гърлото си, за да я извести за присъствието си. Открива я в помещение, Осветено от цял куп охранителни монитори, които показват входните точки по цялото имение. Не само, че има камера при портала, както винаги бе предполагал, но има и една при отбивката на пътя. И двата монитора показват леко танцуващия сняг и нито следа от Гант и Оло. Бяха с черен кадилак, казва Дани. Стефани не откъсва поглед от мониторите за още един кратък миг. Е, изглежда си се отървал от тях. Кои са те? ако не възразяваш, че те питам. Не знам, отговаря Стефани. Не разпознавам нито имената, нито описанията им. Защо те търсят? Боя се, че не мога да ти разкажа това. В беда ли си? Може би трябва да се обадиш на ченгетата или нещо такова. Нищо от това, което тези двамата направиха, не беше точно заплашително, но някак си добих усещането, че може да са опасни, ако, нали се сещаш. Стефани се усмихва, демонстрирайки тръпчинката си. Ще се оправя наистина. Мога да се грижа за себе си. А и Ксена е тук при мен. Ще ме пази. Дани поглежда към кучето, което похърква леко на сън, а задните и крака ритат, докато преследва някой нещастен заек в съня си. Да, казва той. Слушай, все пак, ако ти дам номера си, би ли ми звъннала, ако се появят или ако имаш нужда от помощ, или просто, не знам, се почувстваш неспокойна съвсем сама тук? Разбира се, отвръща Стефани. Дай ми номера си и ще ти се обадя, ако се случи някой от изброените. Той записва номера си върху един тефтер, а тя дори не го поглежда. Благодаря ти, че дойде чак до тук, казва. Оценявам го. Ако отново ги видиш, просто поддържай версията си, че не познаваш други ирландци, които да живеят наоколо. Вероятно вече са на път за следващия град. Където ще използват същата схема и ще задават същите въпроси. Не се ли тревожиш, че ще те намерят? Стефани го поглежда, а той вижда нещо в усмивката й. Мога да се грижа за себе си, казва тя. 21. Изваждането. Летейки към стъклената стена, Стефани имаше време само да покрие главата си и да затвори очи, преди да почувства удара и да чуе как светът се разпада около нея. Приземи се насред късовете стъкло, Търколи се в мрака, накрая забави скоростта и се просна по гръб. Дрехите предпазваха тялото й, но ръцете й отгоре бяха нарязани целите в открити рани. Кръвта се лееше свободно, стичаше се около дланите й и капеше на пода, докато тя се надигаше на колене. Огледа кървавите си ръце и намръщено забеляза колко празни изглеждаха. Трябваше и още миг да осъзнае, че е изгубила скиптера, но точно в този момент. Дъркесата вече влиташе през щупения прозорец. «Разхубавяваш се с всеки изминал ден, рече Дъркесата докато се приземяваше. Тялото й всмука сенките наоколо, а катранено черният и силует ярко се открои на фона на обагреното в оранжево нощно небе на града. Стефани се изправи, забравила болката в ръцете. Бяха в някакъв магазин, универсален магазин, заобиколени от манекени в замръзнали пози. Не се чуда ви аларма. Никак не беше изненадана. Немного охранителни системи за универсални магазини очакваха хората да нахлуват през прозорците на последния етаж. «Какво правехте в трезора?» – попита Дъркесата, приближавайки бавно. «Да не би Финбар да е имал видение! Да не би да е знаел, че съм тръгнала под Ирхесианския гримуар! Да не сте се опитвали да осуетите хитрия ми план!» – тя се разсмя. Беше мек и подигравателен смях, изпълнен с заплаха. Стефани отстъпи назад беше сигурна, че държеше скиптъра в ръка, когато влиташе през прозореца. Беше убедена, че го е вкарала вътре със себе си. Мислеше. Надяваше се. Значи беше тук. Някъде наоколо тук. Просто се въргаляше на пода и я чакаше да го намери, да го вземе и да го използва, за да превърне дъркесата в прах. Няма да ме убиеш, каза Стефани. Спря да отстъпва. Изправи се гордо. Ами, ако ме убиеш, това ще съсипе мама и татко. Не искаш да ги нараниш, нали? Нали това каза. Ако ми сториш нещо, каквото и да било, те ще. Те ще го преживеят. Прекъсна е Дъркесата. В голямата картина на нещата, малко мое отражение какво може да значи един живот? Какво значат милион живота? Милиард? Не много е отговорът. Всички ние сме просто енергия. В този момент Дъркесата се изправи точно пред нея. Бутушите на Стефани даваха леко предимство в ръста пред босите крака на дъркесата. Там, скиптърът, на земята, точно зад петата на дъркесата. Хубаво, отвърна Стефани. Искаш да ме убиеш, убий ме. Но не и преди да ти разбия носа. Дъркесата се изсмя. Ама разбира се, дай най-доброто от себе си. Стефани направи гримаса. Това щеше да е доста болезнено. Замахна с ръка и умрукът ти направи контакт носът на дъркесата се смачка, но главата дори не помръдна, а кокалчетата на Стефани направо се сгърчиха от удара. Докато дъркесата се лекуваше, Стефани извика, хвана се за ръката и падна на колене. Надявам се да смяташ, че си е струвало, изкоментира дъркесата. Стефани грабна скиптера с лявата си ръка, а дъркесата изруга и се изметна назад, черната светкавица мина покрай лицето й и превърна близкия манекен в облак прах. Дъркесата се хвърли настрани, когато Стефани стреля отново, а самата Стефани се изправи, като се опитваше да оцели. Но беше трудно да различи дъркесата в мрака, докато онази се промъкваше между стойки с сака и изчезваше зад вътрешните прегради на магазина. Стефани улови някакво движение, извъртя се и стреля. А този път дъркесата падна назад, препъна се, обърна се да бяга, и се хвърли към стената. Прелетя право през нея, оставяйки след себе си заеща дупка. С киптър в ръката, лепкава от пот и кръв, Стефани бавно се завъртя в кръг. Дясната й ръка я е болеше и пулсираше толкова силно, че направо и се крещеше. Движение пред прозореца от външната страна и тя отскочи. Нищо. Зърна нещо с крайчеца на окото си и се извъртя. Не видя нищичко. Чу смях. Зад гърба й се донесе почукване кокалчета по стъклото. Толкова силно и толкова внезапно, че Стефани буквално излая от изненада, докато се обръщаше. Отново почукване, по друг прозорец. И отново. Почукване след почукване, Стефани се извръщаше при всяко, все по-бързо и по-бързо, успяваше само да зърне нещо по-черно от нощта, което минаваше в неясен силует, покрай прозорците и онзи смях. Онзи жесток, самоуверен смях. Стефани надигна скиптара, стреля отново и отново, като се опитваше да хване дъркесата, докато тя преминаваше отвън. Опитваше се да предвиди, да влезе в крак с нейната скорост, а черната светкавица рушеше стени и прозорци и части от пода и тавана. Цял шкаф, витрина с изложени вратовръзки, просто се разсипа на прах. Стефани се извъртя, още веднъж и спря. Главата й бучеше. Адреналинът беше скочил чак до връхчетата на пръстите й, а страхът разяждаше крайчетата на съзнанието й. Прозорецът пред нея беше цял. Видя собственото си отражение в стъклото. Изглеждаше бледа. Изглеждаше малка и слаба и ужасена. Изглеждаше като жертва, като плячка. После осъзна, че има още едно лице зад лицето на нейното отражение. А то се усмихваше. Дъркесата влетя през прозореца а ръката й се стегна около гърлото на Стефани. Вдигна я във въздуха и Стефани усети как чуждите пръсти се стягат все повече, а тя не може да направи нищо и ще умре. После ръката я освободи и тя падна. Удари се в една витрина, разпилявайки обувки, докато се изтърковаше от нея. Търкаше врата си, докато се бореше за въздух и погледна нагоре, тъкмо когато скалдъгари и дъркесата се завъртяха във въздуха и се блъснаха в една стена. Дъркесата понече да каже нещо, но успя да промълви само едно – «Виж сега! Наистина ли мислиш, че това беше добра ид?» Преди скълдъгъри да й удари една глава. Нейната се тресна в стената. А скълдъгъри продължи да я блъска с глава отново и отново, трошейки кости, докато не вдлъбна черепа й. Не, че един вдлъбнат череп можеше да спре дъркесата, разбира се тя се шмугна под мишницата на скалдагъри и застана зад него, обвивайки крака около кръста му. Хвана главата му и взе да я извива, за да я изкубне, а скалдагъри полетя назад. Още преди да ударят земята и да се разделят, лицето на дъркесата вече се беше излекувало. Скалдъгари штракна с пръсти. Стефани, каза. Бягай. Вдигна ръце и два еднакви лъча от пламъци обгърнаха дъркесата, а смехът ти изпълваше въздуха, докато Стефани тичаше към стълбите. Блъсна срамо вратата и скочи, а стъпалата направо летяха срещу нея. Приземи се тежко и изръмжа, тресна се в стената и стана отново. Хукна към следващото стълбище и пак скочи. Едва не си изкълчи глезена, когато кацна този път, но отскочи, препъна се и се хвърли към третото стълбище. Кръкът ти оцели последното стъпало, след което се просна. Прехапа си езика, удари си главата, и изпусна скиптера. Стефани полежа така за кратко, зашеметена, преди някакъв трясък изотгоре, да не задейства отново мозъка й. Изправи се муш на скиптера под мишница и пое по стълбите, като взимаше по три наведнъж и здраво се държеше с лявата си ръка за парапета. Стигна до партера. Черна светкавица превърна вратата в огън и тя излезе на улицата. Натика скиптера в раницата при гримуара и хукна напред, подминавайки няколко къснели купунджии. Внезапно осъзна, че няма никаква представа на къде е тръгнала. Затова извади телефона си, отвори на карти, за да изчисли най-бързия маршрут до галерията. Откри го, на 5 минути от тук бегом. Набута телефона обратно в джоба си, хукна след което спря при звука на стържещи спирачки. Бавно се обърна. Един таксиметров шофьор спря неочаквано, а фаровете му ловиха дъркесата в пълния и блясък, докато тя бавно пресичаше улицата. Той удари с все сила по клаксона и дъркесата обърна глава към него. Стефани побягна. Чу се трясък и скърцане на метал. После виковете на шофьора, а Стефани тичаше и тичаше и тичаше. Забрави за болката в щупената си ръка. Забрави за горящите си дробове, за уморените крака, за крещящите мускули, за нарезите и дръскотините и за кръвта. Бягаше, защото всичко друго би я убило. Бягаше, докато не остана сама. Бягаше, докато не стигна до една синя врата и после спря пред нея, улюлявайки се. Засмука въздух и погледна зад себе си. Никакви викове повече. Но пък сирени. Повече от една. Дъркесата изникна от сенките до нея. Колко далеч си мислеше, че можеш да стигнеш? Стефани залитна и се подпря на вратата. Дишаше тежко, потеше се и беше паникосана. А дъркесата си стоеше, Преспокойна и усмихната. Скълдъгъри, успя да продума Стефани. Изкубнах му краката, отвърна дъркесата. Нищо твърде травмиращо. Можех да се позабавлявам, без да бързам, но не ми се щеше да се отдалечаваш прекалено много с малката ми книжка. Чух, че била голяма зарибявка. Протегна ръка напред. Когато Стефани не помръдна, тя се засмя. «Хайде, сега! Наистина ли искаш да ти я отнема?» Няма ли да е по-лесно, ако просто се предадеш и ми я връчиш доброволно? Така или иначе ще ме убиеш. Не спирате, значи да я използвате тая дума. Убиваш. Не ви убивам. Просто ви връщам към естествената ви форма. Както и да му викаш, все ще го направиш, независимо дали ще ти дам гримуара или не. Вярно, отговори Дъркесата. Но така ще имаш няколко мига повече в съзнание, преди да те издухам. Не си ли струва малкото отстъпление? Може дори да ми се помолиш малко. Искаш? Искаш да ти се моля. Дъркесата се усмихна още по-широко. Искам да си на колене. Не се моля. Това, че не обичаш да се молиш, не значи, че няма да го направиш. Давай гримуара, заставай на колене и моли за милост. Стефани посегна с ръка назад, ровейки и раницата. Приятелско предупреждение. Обади се дъркесата. Ако извадиш скиптера, смъртта ти ще я удължа с дни. Стефани поспря, после продължи да рови, доста по-бавно. Дъркесата меко се засмя. Стефани сграбчи дръжката на вратата, завъртя я и я отвори зад гърба си. Влезе навътре клатушкайки се. После падна, изправи се, но дъркесата вече влизаше зад нея, тръгваше да казва нещо, без да забелязва окръжността от символи, изобразена на пода. Кръгът проблесна в ослепяваща светлина, когато мощта на дъркесата се отрази обратно към нея. Силата я завъртя около уста и тя се заклатушка с разфокусиран поглед и падна на колене. Подпря се на ръце с тежки движения на тялото. Стефани приклекна до символа в центъра, прокара пръст по него, точно както и бе показал Н. Джей, и кръгът спря да свети. Тя се изправи, с лявата ръка рязко извади скиптъра от раницата. И го насочи към главата на дъркесата. Една заповед. Това беше всичко, което трябваше да направи. Само да си помисли една дума, и кристалът щеше да изстреля черната светкавица, а дъркесата щеше да се превърне в пепел. Нямаше да има връщане назад след това. Дъркесата щеше да е мъртва, Валкирия щеше да си е отишла винаги, а Стефани щеше да си живее нормален живот. Само една проста команда. Стиснала зъби, Стефани потупа с възглавничката на щупената си ръка върху триъгълното парче метал на колана си и само миг по-късно Флетчър се телепортира с Касандра, Фин Бар и Дийкан Мейбари. Дийкан видя дъркесата и коражът му се изпари, но Касандра го награби и го избута напред. Паникьосан, Дикън веднага стисна главата на дъркесата между ръцете си, останалите оформиха свой кръг с свързани ръце, а дъркесата си пое рязко въздух и надигна глава. Очите й се отвориха широко, разфокусирани. Не се опита да се надигне. Хванахме я, прошепна Фимбар. Скълдъгъри влетя в стаята, трясвайки вратата зад себе си. Дори не погледна Стефани. Отида до мястото, където беше коленичила дъркесата и приклекна пред нея, хвана я за ръцете и ги задържа. «Връпчето отлита на юг през зимата», каза. «Връпчето отлита на юг през зимата». Флетчер застана до Стефани, а ръката му докосна нейната. В другата ръка държеше уловителя на души. Кълбото започна да свети, озари се отвътре с въртяща се светлина. Дъркесата отметна глава назад и изпищя, а цялото и тяло се затресе. Скълдъгърия я стискаше за ръцете и я държеше изправена. Връбчето отлита на юг през зимата, високо каза той. Връбчето отлита на юг през зимата, Ловителят на души светеше толкова ярко, че Стефани почти се принуди да отклони поглед, но след това по повърхността му се плъзна нещо тъмно синьо, закривайки светлината вътре, след което долавящите отстъпиха назад, разкъсвайки връзката помежду си. Хванахме я, рече Касандра, пое уловителя на души от Флетчър, държейки го като бомба, която щеше да гръмне всеки момент. Стефани заобиколи, за да може да огледа по-добре дъркесата. Не, не дъркесата. Вече не. Валкирия. Сенките, покриващи тялото на Валкирия, се свиха и тя се отскубна от скалдагари, отдалечи се от всички, свивайки се въгъла. Очите й бяха широко отворени, неразбиращи и ужасени. Скалдагари се изправи с вдигнати ръце. Валкирия рече: Аз съм, скалдагари. Добре си, в безопасност си. Слушай ме, слушай гласа ми. Името ти е Валкирия Каин. Сега контролът е от теб. Мракът, който покриваше тялото на Валкирия, се заизвива и загърчи, а внезапните му движения сякаш я плашеха повече от всичко останало. Скълдъгъри извади от джоба си една дебела огърлица, на която висеше тежа камолет. Той е метна на земята до Валкирия и сенките се закрепиха за него и започнаха да се вливат вътре. После скълдъгъри свали якето си и хукна напред, покривайки Валкирия, докато амулетът абсорбираше и последната частичка от некроманската и сила. Валкирия обади се нежно с кълдъгари. Валкирия примигна и вдигна очи към него. Дълго време не продума, а накрая. Ти, ти си скелет. Скълдъгари наклони глава. Да, такъв съм. Така съм от години. Валкирия кимна. Харесвам скелети, каза и затвори очи, а скълдъгари я пое в обятията си.